Ма сега се молим и за всичките. Не, не, за мен. За тебе. Господи, смили се, задеси и благослови я, ние ти благодариме. Че тя е много по-добре, молни се добре. Ние те молиме за нея, за сестра и за бебето, да бъдат живи и здрави. Благослови баща и майка и целият дом да се спаси. Молиме те да ги водиш към спасително покаяние. Като вижда това, което Господ прави с деси, баща и майка, и да се покаят и да се опомнят и да се обърнат към живия Бог, за да наследят вечен живот. Амин. Ще трябва да я помажем, сега не може. Помазвам те в името на Отца, Сина и Светия Дух за благословение, за съвършено здраве, за изцерение и за вечен живот. Иди си с мир и радост. Амин. Господи, молиме те да се смириш за деси и да се смириш и за нас. Всеки един от нас има нужда. Дошли сме със своите проблеми и нужди. Помилвай ни, прости ни, каквото съгрешихме и през тая седмица. Погледни на нас през жертвата на Твоя Син, Господи, през кръвта на Господ Исус Христос и приеми ни такива, каквито сме. Молиме те, ние вярваме, че получаваме прошка на греховете и спасение на душите си чрез вяра в нашия Спасител, който стана умилостивителна жертва на Голгота на кръста за греховете на целия свят и за нашите грехове. Смили се за нас, Господи, помилвай ни. Молиме те, мини от глава на глава и от сърце на сърце и очисти ни от всяка неправда, от всеки грех, от всяко беззаконие. Искаме да се доближим по-близко и по-близко до Тебе, Господи, и в днешния ден ще си спомним за Твоите страдания на Голгота на кръста. Ще си спомним за Твоята изкупителна жертва. Помогни ни да помним Твоята смърт, така си ни заповядал. Ние те молиме за нашите роднини по плът, които имат нужда от Теб да те намерят, за да наследат и те вечния живот. Господи, Ти се откривал още от древността на много човеци, на пророците, на апостолите, на всички Твои последователи. Благодариме Ти, че Твоето Слово е достигнало и до нас, до България. Господи, и до самите нас и домовете ни. Благодарим и Ти за благовремето, което имаме сега, да четеме Божието Слово, да събираме Твоето име, да се молиме за нашите проблеми и нужди и за нашите близки. Ние те молиме за всички Твои люди, за всички Твои Господи, християни, които са по лицето на целия свят и особено за децата, които са преследвани в Сирия, обстрелвани в Израел и други страни по света. Моля те да пазиш децата на целия свят. Господи, смили се за децата на Нигерия. Милост, Господи, смили се за младежите в България. Виждаш и ние виждаме на къде отива всяко отклонение от пътя истината и живота. Отива в погибел. И ние те молим за тия наши сестри и братя, които са се отклонили, да им помогнеш да се върнат отново при Теб. За Диляна, смили се за нея, Господи. Ние Ти благодарим, че й възстанови съня, но Те молиме да възстановиш и храненето и да я върнеш. Господи, тя беше загубена и се намери. Мъртва и оживява. Оживия и възкреси, защото Ти възкресяваш мъртви. Както Отец възкресява, така и Ти възкресяваш когото си искаш. И затова ние Те молиме за Диляна да я възкресиш. Възкреси духовно и Онка, възкреси духовно и Мартин, възкреси ги, върни ги да не погинат душите. Молиме те, Господи, привличай нашите роднини и прибавяй ги към спасяващите се. Молиме те за Йосиф в Израел. Господи, смили се за него. Ето тук е майка му и сестра му. Ние ти благодариме, че те ни намериха, че се срещнахме. Ние те молиме и сега заедно се молиме с тях.
Ти си казал двама и трима, ако се съгласат да поискат нещо от Отца в Мое име, ще им бъде дадено. Това искаме, Отче Святи и Праведни, в името на Твоя единороден и възлюблен син Йосиф, да повярва в сърцето си и да бъде спасена душата му и да бъде изцерено тялото му. Лявото око, лявата ръка и левия крак да бъдат съвършено изцерени и той да вкуси и да види, че Господ е благ. Господи, Ти си много близко с тия, които Те призовават. Научи Йосиф и той да Те призове. Господи, помилвай го. Сине Давидов, смили се за нашите брати и сестри по чужбина. Молиме Те за Станиела, която е в Италия. Господи, води дела там, 6000 лева искат за някакви зъби, излагали се тия зъболекари. Ние Те молиме да й помогнеш, защото тя нема и средства. Смили се, Господи, за Здравка, която е оплашена. Ти извърши чудни дела в живота на Здравка Петрова. Отколко болести и цири, и сега тя казва на вратата на ада съм. Освободи я, то е дух на вина, който я върти и я лъже, че нейните грехове не могат да бъдат простени. Смили се за Марта и Николай, смили се за Юлия, Господи, която е в болницата, смили се и за Станиела, щитовидна жлеза, молиме Ти за брат Станко, изцери пердето му, смили се и за всички тия мои сестри и братя, които са предложили бележките, ние отново ще се молим за тях. Сега Те молим за това наше събрание. Молим Те за Твоята благодат, защото без Тебе нищо не можем да сторим. Господи, от опит знаеме, че без Тебе нищо не може да сторим. И ето Твоя пророк казва, как да прокълна този, когото Бог не проклина, и как да не благословя този, когото Бог го благославя. Затова Те молиме, Боже, благослови страната ни и народа ни, упази народа ни в мир. Молиме Те за мир в София и в България. Молиме Те за мир в Йерусалим и в Израел. Молиме Те за мир в Сирия и в Украина. Милост за Твоя народ по целия свят. Молиме Те, Душе Свят, и Ти да ръководиш това събрание. Обещал си ни, ние вярваме, че от Тебе това обещание, да ни ръководиш с небесна телевизия. Бъди между нас и ръководи ни, изобличавай ни, поправи ни, насърчавай ни, който има нужда от изцерение, изцерявай, Господи. Слава да бъде на името Ти, благодариме Ти. Поклон на святото Ти име, Свята Тройца, един Бог в три лица, поклон на името Ти. Амин. Така, може да седнете и да предложите една песен. 18. Когато се молеше за мир и всякъде, така дойде малко след това, няма мир за нечестивите. Така си. И друго нещо. Обади се брат Пантелей. Да. Но много ме говори старина, ще говори проблеми да се молим за него. Добре, добре. И преди една седмица в интернет ми писа брат Димитър от САЩ. Има проблем. Пак проблемите, да се молим пак. Брат Димитър е 18, Маре каза. 18 от тези от... Ама знаете ли това? Гледам лист, над мене да, пада. Да. Добре? Аз не я знам това. Димче и ГДП. Признайте, 18 живите двоя да друга. Вярвай в Словото Божие. Откъде си? Марико 18. Ами дайте тон да е. Дайте тон, вие които знаете тая песен, дайте, аз не я знам. Да, вярваме в Словото Божие. Има и навсякъде. 5, 7, 4. Както Исус каза,
Който отпечата сърдица си, той ще обеща. 5-7-4. Ако няма дъм, ще дам слабо. Трябва да е. 4. И там има... Не, не има. При това е нека. Вместо лека, ако изчезнат звезди. Не, стандарт не е написано тежи в пен. Нема е тук 5-7. Не, не мога да се оправиш ти. Любовта Божия е много голяма към нас. 90-та пе. Много голяма към нас, тъй щото ние не можем да я изкажем този час. Исус умря за мен и за теб на Голгота. Той стана жертва за нас, да ни изкупи от грях. Исус умря за мен и за теб на Голгота. Той стана жертва за нас, да ни изкупи от грях. Колко безславен деня, кога Исус тук слезна, и без подслово дня, и бе поруган от света. Исус умря за мен и за теб на Голгота. Той стана жертва за нас, да ни изкупи от грях. Исус умря за мен и за теб на Голгота. Той стана жертва за нас, да ни изкупи от грях. Какво си направила ти, душу за Христа? Какво си дала сега на твоя спасител света? Исус умря за нас и за теб на Голгота. Той стана жертва за нас, а ни изкупи от грях. Исус умря за мен и за теб на Голгота. Той стана жертва за нас, да ни изкупи от грях. Айде 310 на дървения кръст. Понеже днеска е такова служението ни, знаете, че ще имаме Господна трапеза, да си спомниме за Христовите страдания. 310. Постна. Следващо. Дървения кръст, там на Голготски връх, предаде сам Исус на Бога своя дух.
visoka, besmrtna, užasni budite, velika ljubov ta, kam nas i grešnite. Užasni budite, velika ljubov ta, kam nas i grešnite. Spomni srce moje, nas Božija ljubav, razdaj hvalenije na podviga Hristov. Žestoka besmrta, užasni bolkite, velika ljubov ta, kam nas i grešnite. Na kolene smiren, pred krsta a stoja, prinese se za men, Дух жертва Божия, жестока безсмерта, ужасни болките, велика любовта, да нас и грешните, сни се и за мен. О, Сине Божий свят, дари ми всеки ден своята благодат. Жестока безсмертна, ужасни болките, велика любов та, беше брат Дан. 600. Thank you.
Трета глава от посланието до Римляни. И тъй, какво е предимство на юдеите или каква е ползата от образване? Голямо е предимството във всяко отношение, а главно, че там е поверено Словото Божие. Та какво, ако някои не са повярвали, нима неверието им ще унищожи Божията вярност? Съвсем не. Нека признаваме, че Бог е верен, а всеки човек е лъжлив, както е писано, за да се оправдаеш в думите си и да победиш, когато си в съд. Ако пък нашата неправда изважда наяве правдата Божия, какво ще кажем? Нима Бог е несправедлив, кога проявява гняв по човешки говоря? Съвсем не, защото и на к
как Бог ще съди света. Защото ако истината Божия се възвеличава чрез моята лъжа за слава Божия, то защо още и мене да съдят като грешник? Не бива ли тогава да правим зло, за да излезе доброто, както някои ни хулят и говорят, че уж тъй сме учени? Такива са справедливо осъдени. И тъй какво? Имаме ли предимство? Съвсем не, защото вече обвинихме както юдеите и елени, че всички са под грях. Както е писано, няма нито един праведен. Няма кой да разбира, няма кой да търси Бога. Всички се отклониха от пътя, купом станаха негодни. Няма кой да прави добро. Няма нито един. Гърлото им отворен гроб, с езика си ласкаят, под устните им аспидова отрова. Устата им пълни с клетви и горчилка, нозете им бързат да проливат кръв, пустош и неволя по техните пътища. Те не познаха пътя на мира. Страх Божий няма пред очите им. А знаем, че каквото говори закона, говори го за ония, които са под закон, за да се затурят всички уста и цял свят да стане виновен пред Бога. Защото чрез делата на закона няма да се оправдае пред Него нито една плът, понеже чрез закона се познава грехът. А сега без закона се яви Божията правда за свидетелство от закона и пророците. Божията правда чрез вяра в Исуса Христа е у всички и върху всички вярващи, защото няма разлика. Всички са грешиха и са лишени от славата Божия. Оправдавайки се даром с Божията благодат, чрез изкуплението в Христа Исуса, който Бог преди отреди, когото Бог отреди да бъде със кръвта си умилостивителна жертва чрез вярата, за да покаже своята правда в прощението на сторени попреди грехове във време на Божието дълго търпение, за да покаже своята правда в сегашно време. Та да стане явно, че Той е справедлив и оправдава вярващите в Исуса. Де е прочия хвалбата? Тя е изключена. По кой закон? По закона на делата ли? Не, а по закона на вярата. И тъй, мислим, че човек се оправдава с вяра без дела по закона. Или Бог е Бог само на юдеите, а не и на езичниците? Разбира се, и на езичниците. Защото един е Бог, който ще оправдае обрязаните по вяра и необрязаните чрез вярата. И тъй, унищожаваме ли закона чрез вярата? Съвсем не, а утвърждаваме закона. Амин. Така, може да седнете. Предимството на юдеите. Имат ли предимство? Имат, защото самият апостол Павел е юдеин. И той казва, желал бих само аз да стана анатема, заради моите по плът сънародници да се спасат и да познаят Спасителя. Но няма да стане, защото Исус вече е пренесен в жертва и няма нужда апостол Павел да се пренася в жертва, или аз да се пренасам, или друг да се пренася. Но той ви казва това, желал бих, такова е желанието му за неговите сънародници да могат да познаят пътя на спасение. Наистина предимството е дадено на евреите, защото има ли някой велик народ, към който боговете му да бъдат тъй близки, както е близък към Господ към евреите, когато и да го призоват. И има ли някой велик народ с такъв справедливи наредби, с такива справедливи наредби и закони, както целият тоя закон, който ви предавам днес, казва Мойсей на Божия народ. Има ли такъв народ? Няма такъв народ.
Няма такъв народ и още по времето на Моисей са се чудили другите народи, като отидат в Израел. Един закон за царя и за говедаря. Един закон. А у нас така ли е сега в момент? Един ли закон? Един е за депутата, друга е за чичо от сел. Различни закони си правят за себе си, да могат да си калкават. Наистина, такъв е той избран от Бога народ. И той яви своето слово на Яков, на своите и своите наредби на Израел. Но никой друг народ не е сторил това. И неговите съдби те не знаят. Другите народи неговите съдби не знаят. Нашия народ какво казва? Цар далеко, Бог високо, ама не е така. Ние сме свидетели, че по всяко време на денонощието, ако ви, Господи, помогни ми, и той е готов да ти помогне. Сега, обясненията са, ама всеки човек си има ангел, той го пази, той му помага. Не знам дали е така, дали ангела, но ангела без да извикаш към Бога няма как да ти помогне. И той ще ти помогне, той те пази, да не паднеш, да не си чупиш главата или крака или ръката, но ние сме свидетели, призоваваме Бога и той ни чува. И затова апостол Павел пише пак в Римляните за израелтяните, които са, на които принадлежи осиновяването и слава, завети и законоположения, богослужения и обещания, техни са и отците, от тях е и Христос по плът, който е над всички Бог, благословен во веки амин. Ала това не ще рече, че Божието Слово не се е сбънало, понеже не всички, които са от Израел, са израелтяни. И ние точно това разглеждаме, кои са израелтяните, кои са истинските израелтяни. И е така, погледнете и закон и всичко, вярвате ли не вярват, човеци се съобразяват с Моисеевия закон. Във всяко законодателство в света се съобразяват с Моисеевия закон. Ако искате да знаете моралния кодекс на комуниста, също са записани точки от Моисеевия закон. Комуниста не трябва да лъже, не трябва да краде и така нататък. Ама дали лъже или краде, вие знаете. Така че всички се съобразяват с този закон. Сега, криво разбирането на тия мъчни места, където казва апостол Петър за посланията на апостол Павел, където неуки, невежи, необучени хора изопачават, като говорят, че трябва да махнеме закона, да унищожим закона, за да не имаме, да нямаме чувство за грях и да не грешим. Даже ако не се лъжа, сестра Юлиана, като беше в Штатите, ми разказа, че там вече в някои съдебни палати имало барелепи на тези плочите, на които Моисей написал 10 заповеди, и сега ги изковавали, махали и събарали ги там от съдебната палата, защото закона ги карал да грешат. А преди да има закон, имаше ли грях? Имаше, ама не го наричаха грях. Спомнете си, когато Бог дойде да каже на Аврам, ако имаш некои близки от Содом, Гомор и съседните 5 градове, кажи им да излизат оттам, защото ще бъдат унищожени. И какво отговори Аврам на Бога? Не е възможно. Не е възможно съдята на цялата земя, съдята на Вселената, да постъпи тъй несправедливо. Виждате ли какво говори Аврам на Бога? Че праведните да пострадат по същия начин, както нечестивите. Не е справедливо.
И Господ нема да унищожи тия седем градове. Ами защо Бог му казва, ако имаш роднини, изведи ги там или близки, защото този град ще бъде унищожен? Какво означава по времето на Авраам? 400 години преди Мойсеевия закон. Знаеше ли Авраам какво е беззаконие и какво е добро и какво е зло? Знаеше. Знаеше. Защо знаеше? Ами защото Адам и Ева ядоха от дървото за познаване на добро и зло. И всички човеци до един, който и да си ти човече на планетата, не можеш да се опрезнаеш пред него, че не знаеш кое е добро и кое е зло. Не можеш да се оправдаеш, който и да си. Защото в тебе е това познание, което е дошло от Адам. От една кръв Господ сътвори човеци, всички ние, всичките на планетата идваме от Адам и Ева. И знаеме кое е добро и кое е зло. И кое е зло. Много добре го знаем. И не може да се оправдаем и да кажем, ама ние не знаехме, че това е грях. И сега ние не знаехме и сега като няма закон, няма да има грях. Ама дали е така? Като няма закон, няма да има грях. И така по този начин, като ликвидираме закона, ще си караме как си знаеме, обаче тия, които тръгнаха по този път, стигнаха на ръба на пропаста. И сега ние се молиме за тия хора, защото са в ужасно състояние. Млади хора, момчета, момичета тръгнаха по този път и казаха, нали, верно е, че чрез закона се узнава това, което е грешно. Бог хвана всички човеци, за да ги изобличи в грях. Един ден ми извика един генерал да отида при него да ме пита нещо. И когато отидах при него, той ме пита. Той мирен договор, ти ли си го писал? Аз. Ами аз се намирам на много места тук. Ами аз се намирам. И какво да правим? Ами всеки човек се намира. И сега аз ви питам тук от вас. Нали сте чели мирния договор? Има ли некои от вас тук да го нема? Да си дигне ръката. Ама това е за целия свят, в целия свят по планетата Земя. Китайци, японци, руснаци, американци, тук са. Има ги. До един. Всички сме съгрешили. И Господ допусна да всички да може да помилва ония, които желаят да бъдат помилвани. И този генерал ми казва, какво да правим? Ами викам, то пише там, да се отричаме. Да се отричаме, да се покаем. Той извика шофьора си и казва, карай го у дома и кажи, генерала нареди, каквото каже този човек, всичко да изпълни. Закараме той от тех и аз им казвам, нали, че трябва да се покаеме, да се отречеме от греховете, да се молиме за прошка на греховете. И баща му пита, да коленичим ли? Ами викам, по-добре да коленичим. Всички коленичихме, молихме се. Майка му беше болна, рак на коста. Не можеше да ходи, той беше носил от колата до кревата. И след молитва тя стана от леглото, отиде в градината, набра зюмбюл и помня, че беше пролета и лалета, носи на генерала и му кажи, че аз ги набрах със собствената си ръка от градината. И когато отидахме, направи там беше жена му, деца, леля му беше там, на колене всичко се отрича. Казвам този пример, защото ще има много изненади в небето. Ние мислиме, че този генерал е комунист, той е атеист, той е антихрист, а той веднага реши, че има опасност за децата му, за семейството му, че има опасност да погинат. Всичко да сключи мирен договор с небето. И го направих. И аз съм свидетел, че го направих. И Бог и цари майка му. И какво става? Връщаме се ние. Направихте ли го? Да. А баща ми? Баща ти предложи да коленичим. Какво? Той е толкова кораб. Българин вика, коленичи? Ма коленичи бе човек. Всяко коляно ще се преклони пред него. Президент, Путин, Обама, не знам кой, ще се преклони.
Всеко коляно. Ще дойде време, когато всеко коляно се преклони пред Него. И за това, какво разбраха от мирния договор тия хора и ние разбираме, че сме грешни. Първото нещо, което човека трябва да разбере, че е грешен и че има нужда от спасител. Иначе е такъв човек, който си въобразява, че ами че аз какво съм направил и затова ви казвам, че ще има изненади, защото има християни, които казваме, че какво съм грешил, че аз нямам грех. Защото е изпълнена една заповед, а другите девет, а другите къде си? И да не говорим много, нека последната заповед да ви я припомня, не пожелавай. Некой от вас има ли да не е пожелал кола или къща или нещо? Или... Има ли такъв да не е пожелал? Ми нема такъв. Не пожелавай. И къде отиваме ние сега? Ами закона вече е закован на кръста и ние може да си правим какво си искаме. И какво пише тук апостол? Да грешим ли то да се увеличи благодата? Да не бъде. Да не бъде. Но тук искам да се спра за вината, която много хора, ето сега Здравка Петрова, Бог е изцерил толкова болести, аз съм неин свидетел, изцерия от припадък епилептичен, изцерия от пердета на очите, изцерия от бойна на бронхопневмония, изцерия от рак, изцерия от един куп болест. В книгата е описаната. Сега в момента се обадила на сестра ми, кажи на брат ти, че съм на ръба и пътувам за ада и вече съм пред вратите на ада. Защо бе здраве? Защото съм много грешна. И какво като си много грешна? И той е пример на доктор Йонки Чо. Ви го припомням, ако сте чели книгата на Йонки Чо. Една жена умира от туберкулоза. И лекарите, нали, туберкулозата я лекуват, уж я лекуват, обаче нея не могат да излекуват, защото се оказва, че тя има чувство на вина. Когато нейният мъж бил на фронта, във войната между Северна и Южна Корея, тя му изневерявала. И сега той се връща от фронта, но тя има чувство на вина и се разболява от. И той дава този пример. Представи си сега, че ние с тебе седиме на брега на едно дълбоко езеро и ти държиш един голям камък, а аз държа един малък камък. И сега ние пърляме камъните във водата. Какво ще се случи с тия камък? Или да речем, аз имам едно малко камъч. Ами ще отидат на дъното. А какво ще се случи, докато отидат в дъното? Ами по-големия камък ще... по-голем шум или вълнички се получат, а по-малкия се чупне и право долу. Големия грешник и маничкият грешник и двамата ще идеме долу. Това е. Това е положение. И сега, Господ не може ли да прости големия грех? Та нали за това е умрал? Той е умрал за греховете на целия свят. И тук, а защо тия мили сестри не могат да си простат и ги мъчи този дух на вина? Ще ви кажа защо. От гордост. От гордост. Как можах аз да направя това и това? Как можах да го направя? По пътя си говорихме за че Господ не е само 10-те Божи заповеди, но Той се интересува от мотива, който ни движи и нас да правим добро или зло. Защото много пъти ние правим добро с някакви намерения да ни видят, да ни ръкопляскат, да ни платят или нещо друго да направят, че да направим доброто. Един ден дойде брат Цецо дома и казва... Абе, сънувах сън. Сънувах Исус Христос, бе. Как го сънувах? Какво? Ами сънувам го, че дойде и казва Цветана, иди кажи на Петър Велев да не псува. И аз съм, нема такова нещо, братце. Това не е от Бога. Добре, отиде си той. След два дена пак идва. Два дена. Абе, пак го сънувах, иди кажи на Петър Велев да не псува.
Абе, викам, аз се заклевам тука пред тебе и пред Бога, че не съм псувал. И през нощта сънувам сън, че влизам в някаква църква, амбон има там, и некои говори, но нема човек на амбона. И казва, ела, ела тука напред. Отивам аз напред, слушай, готов си да се закълне, че не си псувал, така ли? И аз само мълча и чакам. И чувам. Моя глас. Георги, омръзнаха ми твоите цигански работи. И чувам гласовете на моите колеги, псуват Георги на майка. Псуват Георги на майка. А казват, че не си го напсувал. Ти го напсува с устата на колегите си. Разбирате ли? Разбирате ли къде сме ние? А Георги беше едно сираче, което работеше при мен. Обаче правеше много бели и аз се изпуснах, каза, а умръзнаха ми твоите цигански работи. И другите го напсуват. Къде сме? Колко трябва да бъдем внимателни? Да не даваме повод другите да хулят и другите да грешат. И може ли някой да се оправдае, че никога, никъде не е дал повод да някой друг да сгреши или да го подведе? Няма такъв. И затова всички са грешиха. До един. Купом станаха негодни и имат нужда от спасител. Нека ме чуят равините, нека ме чуят там ходжите, че самите те имат нужда от спасител. Имат нужда от спасител. Нема да се оправдае нито една плът. Ето тук пише, галатяните повтаря апостол Павел по същия начин. Няма да се оправдае нито една плът на планетата по дела, изисквани от закона. Няма да се оправдае. Няма да може да се оправдае. И така, евреите имат предимство за това, че от тях се даде и свещенството. Всичко това, което е и православна църква, всичко това е от еврейския народ. И тук ние сме свидетели с брат Димитър. Един брат се разболя много тежко и подигравал се, хулил е и се е подигравал със службите в православната църква. И ние отидахме да му кажем и той, ами да, ами какви са тия капели, вика, ами тия, какво е това? Абе, човек, това е митрата, която Бог е заповядал на Мойсей да се направи точно такава и да я носи свещеник или първосвещеник. Е да, ама апостолите не са ги носили. Ама не са, защото те не са свещеници, те са апостоли. Е, какво от това? Ема, какво от това? Защо се подиграваш? Защо се подиграваш? И много евангелисти се подиграват със служенията в синагогата, в служенията в православната църква, в служение в други църкви и не си дават сметка какво правят. Не си дават сметка какво правят. Подиграват се с богослуженията. И когато се подиграва с едно богослужение или едно събрание на християни от двама или трима души, с кого се подиграваш? С това, който обещал и е там, между тях. Където са събрани двама или трима в моето име, аз съм там посред тях. Аз съм там посред тях. И когато хулиме едно такова събрание, хулиме Исус. И се чудиме после на Господи, молихме се, ама ти не чуваш. Молихме се. Както е писано, няма нито един праведен, няма който да разбира, няма кой да търси Бога. Всички се отклониха, купом станаха негодни. Така пише Исаия, пророк Исаия, така е писано и в псалмите. Гърлото им отворен гроб. Езиците им ласкаят под устата аспидова отрова. Устата им пълни с клетва и горчилка. И сега отиваме ние да се молим там при една сестра. Викам, кълнете ли? О, това при нас е като добър ден. Ама сестро, не може да кълнете като добър ден и сега като си болна, какво да прави? Ма но не Бог е милостив. Ама какво е това да кълнеш, той е да му умре детето и да пукне или нещо друго? Какво е това? Доброжелателство ли е? Какво е? Ами ние сме щури, вижте и затова, прости сме и затова кълнем. Ама те и сложните кълнат, и учените кълнат.
а не бива, а не треба. И така, знаем, че каквото говори закона, говори го за ония, които са под закон, за да се затурят всички уста и цял свят да стане виновен пред Бог. За да може цял свят Бог да му предложи милост. Или много пъти съм давал този пример, целият свят, планетата Земя е едно, един затвор. Планетата Земя се намира във война с Бога. Цялата Земя, всеки човек е във война с Бога. Той нарушава Божите заповеди. Може да има некои, има праведни, нали? Това, което Авраам каза на Бога. Ами, как може съдята на целата Земя да прояви несправедливост и ще допусне ли праведните да умрат заедно с нечестивите? Тогава нямаше закон. Ама има ли праведни? Има. Имаше ли нечестив? Има. Значи знаеха, че некой е правен, па некой е нечестив. И какво каза Господ? Добре, ако има 50 души в тия 5 града, ще ги пожаля. 50. И той започна да отстъпва. Ама ако са 40? Добре. Ама ако са 20? Ама ако са 10? Добре, и при 10 души и праведници ще ви пожаля градовете. И Авраам млъкна. Колко беха праведниците? Един. Лот. Един. Един праведник. И затова и в днешно време тия примери са ни дадени, както в Лотово време, както в Ноево време и Ной. Колко беха? Един. Ной. И покрай Ной, жена му и синовете и снахите. Покрай Ной. Ама Бог винаги има по един такъв, за който да каже, а той как можа? И ние говориме сега, нали, знам, че се присмиват за това, че ние предупреждаваме сестрите, когато се молят и се, когато се намират на богослужение да покрият главите си. И аз ви казвам, че съм обикалял много църкви в България и в чужбина и винаги има поне една сестра с покрита глава. На всеко събрание. Никъде нема нито една. И тая една в съдния ден Господ ще попита другите сестри. Ама защо вие не се покри? Ами защото да не си развалим прическите. Ами тая жена как можеш да се покри? Как можеше тя да се покрива, па... Ами ние не знаехме. А тя как знаеш? Откъде знаеш? Тя откъде знае? Нема да се оправдае ни една плът. И какво става от всички тия хванати от Бога в това, че са виновни? И сега Здравка е виновна и казва, отивам в ада. Бе, нема да отидеш в ада, бе. Ти повярва, че Исус е Син Божий. Защо Исус го биха? Защо го разпънаха на кръста? Защо умря? Умря заради тебе. Ама моите грехове са много. Ама нема много. Една капчица кръв го измива. Те измива. А сега, без закона, нема сега вода. Малко водичка. Не. А, ето е за пери. А сега без закона се яви Божията правда, за свидетелствана от закона и от пророците. Коя е тая правда? Правдата на нашия Господ Исус Христос. Божията правда чрез вяра в Исуса Христа. И у всички и върху всички вярващи, защото няма разлика. Всички са грешиха и са лишени от славата Божия.
оправдавайки се даром с Божията благодат чрез изкуплението в Христа Исуса, които са повярвали по време на закона, които са повярвали преди закона, които са повярвали сега в наше време и които ще повярват в бъдеще в изкупителната жертва на нашия Господ Исус Христос. Те се спасяват, всички, които са повярвали, чрез вяра. Оправдаваме се даром с Божията благодат, чрез изкуплението в Христа Исуса, когото Бог отреди да бъде с кръвта си умилостивителна жертва чрез вярата, за да покаже своята правда в прощението на сторените попреди грехове във времето на Божието дълго търпение. Тоест, тая изкупителна жертва задоволява Божията справедливост. Аз съм грешил и заслужавам смърт, но вместо мен Христос умря на Голгота на кръста. Той умря на кръста и когато ме обвинява противник и казва, ти си грешник, Исус застава и казва, така е, но аз съм платил цената. Какво иска от човечния Господ? Да се съгласат да бъдат помилвани. Цялата планета Земя е един затвор, на който Бог казва чрез своя син, искаш ли да бъдеш помилван? Искаш ли? Не искам. Няма да бъдеш помилван. Искаш ли да бъдеш помилван? Искам. Признай греха си и остави греха. И ще бъдеш помилван. Признаваш греха и го оставаш. Това е. Ако людите, които се наричат с моето име, израелтяни или християни, или каквито и да се наричат, какво трябва да направят? Да се смирят. И второто, да се помолят. Бог да им прости греховете и да ги помилва. И толкова е страшно за тия атеисти, когато говорим, да каже само, помилвай ме, Господи! И ние караме някои такива хора. Кажи го, бе, не мога, бе! Не мога! Ма защо, бе, да кажи, Господи, помилвай ме! И Той ще те помилва. И Той е готов да те помилва. Но някой не им дава, вързал им език и не им дава да извикат. Защо е необходима тая жертва на Исус? За да стане ясно на всеки човек, че Бог е справедлив и оправдава грешника чрез вяра в Исус. Чрез вяра в Исусовата жертва. Не е възможно, казва Авраам, съдята на цялата вселена да прояви несправедливост. Не е възможно. И ти сега ще избиеш целите градове и там праведниците ще загинат заедно с нечестивците. Добре, ако има 50 праведници, не само в тях, но и целите градове ги помилват. Няма. 40? Няма. 10? Няма. Няма. И тогава падна огъня и ги изтреби. Защо? Защото не искаха да се променят. Не искат. Това е проблема. И сега тук идват някои натоварени хора, измъчвани хора и казват, искам, ама не мога. Не може. Аз съм учил френски и съм научил това изречение. Волуар се повар. Ако искаш, можеш. Щом искаш, можеш. Ако не искаш, няма да можеш. Искам, Господи. И искам да се променя. И Господ ще ти помогне, ще се промениш. Ама трябва да направиш и крачката на промяна. Дето сестра Кристабела ли даде един пример там за... Не може да вървиме в две посоки.
Представете си, че сте на магистралата, там на Цариградско шосе, единият и крак е в едната посока, другия в другата. Колите едните на там, другите на сам. Къде вървиш си? На къде върви? На никъде. Или мини в тая посока и върви към Исус, или мини в другата и отивай към дявола. Това е, не може да се служи на двама господари. Ама ние малко ще послужим на дявола и малко на Исус. Нема да стане. Нема да се получи. Не се получава. Де е прочие хвалбата? Тя е изключена. По кой закон? По закона на делата ли? Не, по закона на вярата. По закона на вярата хвалбата е изключена. И малкият грешник, ако вярва, се спасява. И големият грешник, ако вярва, пак се спасява. Но спасението става чрез вяра, чрез вяра и без дела. Но сега ще ми кажеш, да, ама апостол Яков казва, покажи ми вярата си от делата си, аз ще ти покажа делата от вярата. Така е. След като сме повярвали, след като сме изкупени, след като сме освободени, не трябва да вършим нечестиви дела. Защото ще бъдем причислени към нечестивите. И сега ние се молиме за мир в целия свят. Да, ама писанието казва, няма мир за нечестивите. И даже в този превод, в синодалния превод, нали, там, когато ангелите пеят слава на Бога във висените и на земята мир между човеците. Ама не е така. Ама са изпуснали нещо. Нарочно са го изпуснали. А на края на Библията каза, който отнеме нещо, ще му отнеме дело от вечния живот. И нека да знаят тия, които са превеждали, че като са махнали, в които е неговото благоволение, са се лишили от вечен живот. Мир на човеците, в които е неговото благоволение. Защото нема мир за нечестивите. Нема мир за нечестивите. Тогава Бог ще си противоречи. Бог ще си противоречи. Но понеже те беха борци за мир, ходеха по конгреси за мир и казаха, мир на земята край. Ама има ли мир сега на земята? Нема. Ма нема, не може да има мир за нечестивите. Хората трябва да се обърнат към княза на мира. И какво правеха на тия конгреси? Еми, той е виновен, он е виновен. За да нема мир, са болшевиките са виновни. За да нема мир, англо-американските империалисти са виновни. Това ли е виновен? За да нема мир, виновен е греха. Греха е виновен. Не американските и руските и не знам кои си. Греха е виновен. Но там не идват проблемите. За да няма в един дом мир, има грех. Има грех. И там имат проблем. И като се... Защото правиме много неща формално. И от това нямаме никаква полза. Обаждат се по телефона. Брат Петре, ела да се помоли за мене. Бог да ме и цари. Ма ще отида, ама ако не си покаял, нямате и цари. Или моли се за сина ми. Той вярва ли? Не вярва ми. Нема да стане. Моли се за дъщеря ми. Вярва ли? Не вярва. Да, можеше ми се разсърди тая сестра, но онзи ден ми казва, ми, моята внучка вика, така са решили, нали, да живеят, как се казва там, на съвместно съжителство. Викам, не може да решат тебе, сестро. Ма как не може? Ми, не може те да решават. Те са решили да живеят грях. Това е блудство. Ама да дойдеш да ги благословиш. Ама как ще ги благословиш? Да се молиме Бог да ги благослови. Ама нема да ги благослови, не се заблуждавайте. Нема, ама така, нали, те вече нема закон, нали, нема закон за... Има нов закон, нали, нов закон за съвместно съжителство и като сте решили в съвместно съжителство, не сте в грях. Ама така ли? Жено,
доведи мъжа си. Нямам мъж. Право казва, че нямаш мъж, защото петима мъже си водила и тоя, дето сега го водиш, не ти е мъж. Тя живее самарянката с някакъв мъж. Мъж ли е? Не е мъж. Исус казва, че не е мъж. Ама какво значи там един подпис? Ами много значи, защото сключваш завет с земните власти и с небесните власти. Сключваш завет да се грижи за тая жена или да се грижи за този мъж. И ти си поемаш задължение. А така е лесно. Съвместно разбиране и до некъде и айде, чао. Обаче пред Бога не е така. Не ти е мъж. Това е положение. Така че и земните закони трябва да се съобразяваме. Но не може да се спасиме по дела изисквани от закона, защото се доказва, че няма такъв човек, който да не е нарушил закон. Нема го такъв. Нали, може да е много праведен някой човек, да се е пазил, много да се е пазил, роден в такова семейство християнско, възпитан така. Но около нас е пълно с грях и не можем, даже в мислите грешим, имаме нужда от Спасител. И затова ние проповядваме, казва апостол Павел, че спасението става чрез вяра. Не може да спасим чрез дела. Но тая вяра трябва да докара дела на покаяние. Спомнете си какво каза Йоан Кръстител на фарисеите, които се мислеха за най-праведните там в Израел, беха дошли от Юдея, да го питат, нали, кой му даде право да кръщава и така нататък. И той какво им каза? Рожби ехиднини, кой ви подсказа да бягате от идещия гняв? Кръсти ли ги Йоан Кръстител? Не ги кръсти. Идете, сторете дела достойни за покаяние и елате да се кръстите. Идете, сторете дела достойни за покаяние. Какви са тия дела достойни за покаяние? Да признаеме, че сме грешници, не да се облечеме в бели дрехи, като братята там, дановисти в бели дрехи, вече мислят, че са безгрешни. А отвътре калитини. Да признаеш, че си грешник, да изповядаш греха си, да се помолиш и да кажеш, че имаш нужда от Спасител. И тогава елате и се кръстете. Така че делата са свързани с вярата. Не може да ги отрежеме делата или да си вършим какво си искаме и само като кажем Господи, помилвай ми и край. И на другия ден пак ги вършим същите дела, няма да стане. Ще изложиме себе си. Но оправданието не може да стане с каквито и да е дела, защото па другата крайност е. Ще се моля по 10 пъти, ще повтарям Отче наш, или нещо друго, или символа на вярата 10 пъти, или Господи помилуй 1000 пъти, или Господи Исусе Христе, Сине Божий помилуй. Не се получава, казвам и от опит. Има една сестра, която по 700 пъти на ден казва Господи Исусе Христе, Сине Божий, помилуй мене грешната и си същата грешница и си същото състояние и нито се оправя, нищо не става. Защо се получава така? Ами защото механично устата изговарят, но сърцето далече стои от Бог. Трябва да пуснем Божия Дух да влезе в сърцето ни и Той да ни изобличава за всеки грех. Той да ни изцелява, Той да ни помага. Също така, внимавайте, не оскърбявайте Святия Дух, който сте запечатени за делата на изкуплението, защото се намират хора, които говорят едно, говорят друго. С нощи ми се обада той брат Панталей, ние се молим сега за него, Панчо. Некога са се молили с сестра Веска Дянкова, покойната, и той е започнал да говори на някакъв арабски език. Обаче мрази арабите и понеже мрази арабите, не иска да говори арабски език. И от тогава не е проговорил една дума. И сега, онзи ден, вчера ли, кога е било, страшни болки, не може и се идва сина му на 10 годишен и казва
Абе, тате, ти па немаш ти па некоја дарба, бе. Господ не ти ли е дал некоја дарба да се помолиш, таа дарба да ти цели Господ. Абе, даде ми една дарба, ама аз не ја признавам, защото не искам да говоря арабски език. И си помислих, Господ праща това дете да ме подсети. И се опитах толкова години от тогава, не знам колко години са минали, изговорих няколко думи на арабски език и болестта изчезна. На мене пак ми свидетелства един брат Цецо от Адвентната църква, нали, там пак се говори, че езиците са от дявол. Адвентната църква, езиците са от дявол. И какво казва Исус? А повярвалите, какво казва? Ще ги следват тия личби или знамени. Ще говорят на нови езици. Значи Исус лъже, щом са от дявол. Верно е, че Сатана може да имитира всяка дарба. Абсолютно всяка дарба може да и пророчества имитира, и езици може да и всичко. И този човек казва, напада, жена ми правеше магии, защото тя беше атеистка, комунистка, аз повярвах. Започва да ходи в Адвентната църква и тя му прави магии, ходи там по магиосници, за да го освободи от заблудата. И казва, нощно време ме нападат три демона и аз ги виждам във видение. Даже ми казва, единият червен половер, другия не знам какъв. И като се моля, Господи, побързай ми на помощ, те стоят. Не ме нападат. Спрати да се молят, посегат върху мене. Кръвта на Господ Исус Христос дръпнат си ръцете. Кръвта на Исус дръпнат си ръцете. И се сетих, вика, че Господ ми беше дар на времето да говоря език некакъв и като проговорих език, появи се един огън в стаята, завъртя се, парна ги тия и тримата и ги свърли от. И от тогава нямам проблем. Другата грешка, която се прави, кръвта на Исус. Сега сестра Мара Вирчева там се събрали и викали кръвта, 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 кръвта. И изведнъж чуват Господ проговаря и казва, чия кръв? Чия кръв? Защото има кръв на животни, на жаби, на котки. Чия каква кръв? На телета, на агнето. Чия кръв? И те почват. Кръвта на Исус, кръвта на Исус, кръвта на Исус. И гласа пак проговаря и казва, на Исус навин ли? На Исус навин ли? И те тогава, кръвта на Господ Исус Христос ме очиства от всеки грех. Трябва да се каже точно. Кръвта ме очиства от всеки грех. Коя кръв? От агнето, от телето, или кръвта на Господ Исус Христос ме очиства от всеки грех. Затова внимавайте, за да не оскърбявате. Или Бог е само Бог на юдеите, а не и на езичниците? Разбира се, и на езичниците. Защото един е Бог, който ще оправдае образаните по вяра. Образаните обаче, които вярват. И необразаните чрез вяра. Чрез вяра. И сега тук също се отнася и за кръщени. Ами и Тодор Живко е бил кръстен, ами всички от Политбюро са били кръстени, едно време всички се кръщават. Бог обаче е верен. Всеки човек е неверен, но Бог е верен. И ако от тия хора, които са били кръстени, некои се обърне към Бога, Господ ще го помилва. Който и ще да е, Господ ще го помилва. Но ако не иска да се обърне, нема, ще си замине. Ще си замине и после... Бог е Бог на юдеите, но е Бог и на езичниците. Няма вече юдей, ни елин, няма роб, ни свободник, няма мъжки пол, ни женски, защото всички бие
едно сте в Христа Исуса. Ако пък вие сте Христови, тогава сте Аврамово семе и по обещание сте наследници. Тогава сте Аврамово семе, защото мюсулманите, семитите, по принцип всички семитски народи, са от Аврам. И те казват, ние сме Аврамово семе. Обаче по обещанието идва само по пътя на Исак. Бог каза на Аврам, изгони робинята. На него му беше жал за Измаил. Обаче изгони робинята и детето. Послуша Бог, изгони я. Защото обещанието идва по Исак, от Исак. Той е обещание, чрез когото ще дойде спасение. И тези думи на апостола, нацистите ги цитират, че от тия думи на апостола се е появил болшевизма и комунизма, няма вече евреи, няма юдеи, няма такива и така нататък. А според тех, нали, според расистите, има, нали, благословени раси, има отвърлени раси и така нататък. Но американците правят едно обучават едни леци негри, ама ги обучават много сериозно, влизат във войната с германците и тия негри свалят доста от висшата раса и тогава германците разбират, че дали е негър или е черен или е бел или е жълт, не е от големо значение. От големо е значение дали той е наследник Аврамов чрез вяра в Господ Исус Христос. И затова всички християни сме с претенции, че сме Аврамово потомство. Осиновени. Осиновени от Бога в името на Господ Исус Христос. И когато казва апостол, аз също съм осиновен от моята Леля, сестра на майка. И когато отивам в общината, беха дошли там роднините й и, нали, да взимат наследство. И аз носа една бележка, е толкова голема, нали, на тая дата, така и така, и я дадах там на служителката и тя погледа, о, ме ти си наследник на баба Ана. И те се изнизаха и си отидах. След смъртта на осиновителя никой няма право да промени осиновяването и завещаването. След смъртта на Господ Исус Христос, който ни е осиновил Бог чрез Неговата кръв, никой не може да ни отнеме това осиновяване. Не се плашете, никой. Защото ще дойдат и ще кажат, да, ама ти сгреши, еми изгреших. След като си осиновен от Бога, Бог пак наказва, защото апостол Павел казва там, мисля, че евреите, кой е това баща, който не наказва сина си? Кой е това баща, който не наказва сина си, когато сина греши? Ако пък вие вършите престъпления и не се наказвате, тогава сте незаконни синове. Тогава сте незаконни синове, защото много християни казват, абе гледай го това, бе, яде, пие, краде, лъже и живее. Ама какво пише там цар Давид? Живее. Разклал се е като голем дъб и изведнъж се съкрушава и се събужда в ад. Затова блажени сте всички вие, мили брати и сестри, които сте приели Исус за свой спасител. Вярвате, не вярвате, аз ви казвам. Чух гласа на всемогъщия Бог, както Соломон го е чул. Искай каквото искаш и той поиска мъдрост. А аз видях, на дъгата се написа една ръка написа. Понеже си приел приятелството на моя единороден и възлюблен син
който е Твоя Господ и Спасител, Иисус Христос, за това те обикнах и ще ти помагам. За това, не защото си много голем светец, не защото си много умен и много учен, а защото си приел приятелството на моя син. И това сте направили вие. Вие сте приели Исус Христос за свой верен приятел. И слушах там благовестие една неделя и там един доцент от Богословския, ама вика, не може с такова вероучение. Предлагат някакво вероучение. Но в това вероучение вие плашите децата, бе. Защо ще ги плашите децата? Исус е приятел на децата. Исус Христос е приятел на децата. И те трябва да го приемат като най-добрия приятел. И да му се доверяват. И да му се молят, разбира се, когато имат проблеми или един за друг. Затова приемете го, защото няма по-добър приятел от него. Няма и не може да има по-добър приятел. Възможно е, казва апостол Павел, некой да дръзне да умре за ближния. Възможно е. Но за ближния, да умре за сина си, да умре за ближния си, да умре за любимия или за любимата, да умре. Ама да умре за врага си, къде го той? Да умре за врага си, а той е умрел и за враговете му. Отче, прости им, не знаят какво вършат. Не знаят какво правят, не знаят кого. И страшното е за нас, християните, че след като сме вкусили от тая добра реч, от силата на бъдещия век, и сме вкусили и знаеме, не само вярваме, но знаеме, след това отхвърляме и презираме кръвта на Исус, представете си какво наказание заслужава. Да презрем, да се подиграеме с кръвта на Исус, да се присмееме, да се подиграеме с Христовата жертва. Един ден един християнин, говорихме на халите и той започна да говори нещо против кръвта на Исус и аз викам, внимай какво говориш. И той се смее, ха-ха-ха-ха, кръвта на Исус. И през нощта сънувах сън. Този човек се присмя над кръвта на Исус. Няма да му се... След няколко дни паднал от един покрив и загинал. Християнин, внимавайте, казва апостол Павел, треперете и не съгрешавайте, внимавайте на себе, защото има много такива учители, които ни подвежда сега, свещен смях, тук ли е това момче, дето онзи ден е питаше за свещения смях. Това е една хитрост. Да те подмами лукавия, ще почне да се крекаш, да се смееш и в този присмивателен дух ще се промъкне някаква подигравка по адрес на Господ или на Святия Дух и после чудиш откъде идва. Откъде ти е дошло? Това съм чул, за себе си говоря. Прекратявай смехориите от църквите. Не са ми угодни. Смехориите не са ми угодни. И тук поминалия път един брат донесе Ефесяните, е записан. Да не се чува между вас смехори. Да не се чуват смехори. А тия мили братя казват, това е свещен смях. Ще се смеем, ще се кракаме, ще правиме какво си искаме. Правете, но аз ви казвам. Така ми е казано, прекратявай смехориите. И така, скъпи братя и сестри, вие, които сте Христово, сте Авраамово семе и по обещание наследници на Божиите обещания. Наследници на тия 33 000 обещания, записани в Божието Слово. Вие сте наследници. Вие сте наследници на тия обещания. Но да помним смъртта на нашия Господ, който понесе кръстни мъки, страдания,
Некој ми беше протил неква книга Исус, не знам, Абатре, лажи из мама. Извинавайте. Ало. Добър ден. Как се казват? Добре, ще се молим и за тех сестро, но аз съм на Авона и... Да, и не може да ме прече. Добре. Даниел и Пламен не могат да си намерят работа. Ще се молим, Господ, да промисли. Ние знаем за колко други хора. Една сестра от Лондон се молихме за баща им. Не може да си намери работа. Езика не знае. Обади се оттам. Намери си работа, татко, слава на Бога, добре сме. Ако се молиме нещо по Неговата воля, Той ни слуша. По Неговата воля ли е да си намерят хората работа? Ами по Неговата воля. Защо Той заповяда, ако некой не иска да работи, не трябва да иска да яде. Нали? При комунизма го перефразираха и каза, който не работи, няма да яде. Ама не е така. Защото има хора, които са инвалиди, не могат да работят, а трябва да ядат. Има болни, които не могат, лежат на постелка, да не могат, трябва да ядат. Който не иска, Господ не може да коригираме ли го нещо, словото ще сгрешим. Щом го поправиме, не става. Който не работи, няма да яде. Ама не е така. Който не иска да работи, който не иска да работи, здрав, прав, не иска да работи, а иска да яде. Подкрепете ме молитва пред Бога за моя съпруг Валери, за благословена работа, свободна в неделя, благополучна за заплата. Бог да го благослови. Амин, сестра Димитринка. Добре, сестро. Да се помолиме за покаянието на Георги и Румяна. Благодаря на Бога за детето, което ни даде, Галя. Амин. За покаяние на моя дом, род и майка Станислав. За покаяние на моята майка и дом Анна. За покаянието на Емил и Николай от Роси. За съпруги на Динко и Николай Митка. За работа за мен и всички, които искат да работят, брат Георги. Амин. Добре, ще се молиме за тия хора и сега има още други отдолу, ще ги прочетеме след малко. Ако някой иска да свидетелства, да благодари на Бога за нещо, че Бог е извършил, кажи, сестро. Благодаря на Бога, защото миналата седмица се молихме за моята сестричка. Изписана е от болницата, постепенно почва да се изправя на краката. Разбира се и с жена, която отиват да и прави масажи и я развежда малко, почва да ходи и да почва и да се храни. Слава на шефа. Да, слава на Бога, някой друг. Къде? Ага, да, кажи. Аз искам да благодаря на Бога за сина ми, Ангел. Вече една година не пуши цигари. Правеше 2-3 опита и сега вече от една година не пуши цигари. И благодаря за работата, която му дава.
И да се молим за Йонка. Брати и сестри, да се молим за моя племенник Мариан, за постоянна работа, да се молим за семейството ми, за покаяние, сестра Ана. Добре, сестро. Милост Господи, помилуй ме, освободи ме от наследствена обремененост, отрежи корена на това родово проклятие с огнения си меч, разчупи и разруши това родово проклятие и го замени с благословение. Господи, развържи ми езика да мога да говоря, развържи краката ми да мога да ходя. Господи, благослови семейството ми, амин. Господи, благодаря ти, Йордан. Ето го Йордан, тук е между нас. Ели да се завърне вкъщи по-скоро. Тук ли е майка? Завърна ли се? Не, нема. Да се молим, Ели да се завърне. Изчезнала е. Да се молим за духовно, душевно и телесно изцеление на моето семейство, съпруг, дъщеря и внуци. И на всички мои близки и роднини също така. И за всички брати и сестри от църквата. Благодаря ти, Господи Исусе Христе, че изпълваш сърцето ми с любов и го пазиш от гняв и омраза. Амин. Брати и сестри, аз вярвам и знам, че Бог ще помогне на Атанас да се покае и ще го изцери от болестите му, ваша сестра. Амин. Брати и сестри, нека се молиме за Димитър. Бог да му даде мир и любов в душата, да се покае и да спаси Господ душата му. Да се молиме за пълно духовно, душевно и телесно изцеление на моето семейство, съпруг, дъщери, внуци и на моите близки и роднини. Амин. Да се молиме за дъщерята на сестра Вили, на Розалия, и за моите съседи, за съвършено духовно, душевно и телесно изцеление. Амин. Благодаря ти, Господи. Амин, сестра в Господи. Татко Небесни, моля те в името на Господа Исуса, срещни внучката ми, Естер, и запиши името й на небето. Помогни на внука ми Георги да се опомни и както блудния син да се върне при баща си, така и той да се върне при тебе, святи Боже, дъщеря Здравка. Амин. Сега се молим и продължаваме за Диляна. Кристабела, какво става с Диляна? И аз да кажа първо, може би, който не знае. Който преди години тръгнахме на църква, аз и моята майка и моята дъщеря също. И след няколко години моята дъщеря отиде в света. Беше на неделно училище малко и отиде в света около 12-13 годишна, когато стана. Обаче това, което ни сполетя след това, беше ужасно. Това дете мина през някакъв факт. Аз просто не знам, не мога да си подреди мисълта в момента. Напълни къщата с плакати, с черепи, с тия отвратителни рок-музиканти. Стаята си цялата облепена. Започна да се татуира. Мина през наркотици. Ада беше ужасен. Аз в един момент започна да се опитвам да ги матам тия неща. Разбира се стигна до столкновения с нея. Нямам просто думи, нямам сили да опиша какъв ад и кошмар. Значи това нещо продължи 12 години
И ние се молиме и се напълваме и в един момент вече аз се примирих, че сигурно няма да видя детето си, докато съм жива, въобще да се обърне към Господа, защото беше нещо страшно. Тя не даваше въобще да се говори за Бог, а нападаше Бог и тя отваряше темата, хвърля някакви обвинения на отрода на това. Защо Бог е допуснал да речем деца да бъдат изнасилвани? Тя не ти дава въобще да ти обясниш нищо. И така, просто страшно нещо. Брат Петър Велев много пъти съм освобаждал за подкрепа в молитва. И така, и трябва да ви кажа, че сега на 26 септември, между прочим, моята дъщеря преди един месец, защото така от малко имаше здравословни проблеми, аз много труд вложих за нея. И стана така, че тя водеше много нездравословен начин на живот. С една вродена анемия, която не се лекува и се нарича таласемия. Започна с цигари, започна с 6 кафета на ден. Не спи. И аз само я виждам, че тя в един момент ще се срине, но нищо не може да се направи. Нищо не може да се промени, не се дава дума да се каже, тя пищи, вика и така нататък. И сега преди известно време тя се разболя много сериозно. Постъпи в болница и изведнъж така се завъртяха нещата неочаквано и за мене. И вече в това жестоко физическо притискане тя просто стигна до положение, направо вижда, че си отива. И в един момент явно е решила да вика към Бога. И миналата събота брат Петър с брат Димичо дойдоха в къщи. И аз станах свидетел на нещо, което казвам ви най-сериозно, че никога не съм очаквала, че ще го доживея. Започнаха да се свалят тия отвратителни плакати от стените, залепени, всичко това да се маха и тя се съгласи на това нещо, а тези неща са и много скъпи. Тя, между прочим, ми учи анимация и сега трябваше да се дипломира. И много неща, които тя например, рисуваше бесилки. Рисуваше хора, които висят на бесилки. Рисуваше, примерно, някаква сцена, някой забива нож, кръв, как тече и такива демонични неща направо. И всичко това започна да се унищожава. И този брат, аз за първи път да го виждам, нали, той помогна много да се махнат тия неща от стените. Те са купища, огромни купища. Това са с часове, започна късане, започна унищожаване на тия неща. И в някакъв момент брат Димчо каза и в съседната стая да отидем, а там са още по-голями купища. И тя, нали, се съгласи, унищожиха се тия неща, застанахме в молитва. Но сега борбата за нейното спасение, трябва да ви кажа, че е жесток. Сега тя започна и дрехи да изсвали. С петолъчки дрехи, с черепите дрехи, си свалят купчини. Непрекъснато, защото къщата е напълнена с това нещо и се изсвалят, изсвалят, изсвалят се неща. Аз очаквам, че противника той и така лесно не напуска територията и ще почне да атакува с това, че тя като ги мака тия неща, тя очаква да бъде изцелена. Но нещата не стават така, защото, както каза и брат Петър Велев, Бог е чакал 10-15 години и сега това е една борба, страшна борба. Тя не можеше да се храни. Сега малко беше на системи в болница, малко започна да се храни, но лошото е това, че не може и да спи. Изтощена страхотно. Скоро изписаха някакви психотропни лекарства, защото вече сърцето и почва да отказва сърцето поради това, че не спи. Но сега не се чувства добре от това лекарство, ще го откаже. И просто моли се, нали, каквото види, разбрали сме, се хвърка, продължава, но лошото е това, че тя преди години си направи една татуировка на врата Скорпион. И сега тая татуировка няма как поне в момента да се махне. А другото нещо, което е другата татуировка на английски, е написала от Лиса в страната на чудесата «Всички са луди». И сега тя е много атакувана, противника страшно атакува, че тя не е добре психически и трябва да влезе в психиатрия. Изключително голями са атаките и тя се е притеснявала от това, че тя не може да ги махне татуировките, нали, отрекла се вече от това нещо.
И в общи линии борбата е много, много сериозна, много тежка е борбата, много изтощителна. Даже аз се опитвам, така искам да я насърча с някои неща, да я кажа, но тя е много уморена физически, просто изтощена физически. И оттам вече така, тя няма и така, тя не познава така добре Бог, нали, като си мисли по-човешки, че така бързо нещата ще стигнат. И това е в общи линии, просто с нея. Ти се молим и за... И моля за подкрепа, просто в тази. Диляна... Да се молиме Господ да я подкрепи. Тя е тръгнала да се обръща. И ето това е примера от посланието към евреите. А които се отклоняват, отклоняват се за погибел, защото втори път разпъват Христос. И това няма да стане докато втори път разпада Христос или докато не се обърнат и не се върнат обратно. Вие сте слушали много да се говори, праведния чрез вярата си ще бъде жив. Нали? Когато Мартин Лутър изкачва стълбите там в Ватикана, чува този глас. Праведния чрез вярата си ще бъде жив, но всяка дума си има значение. Това е един стих от евреите, 10 глава, 38 стих. Но това е половината от стиха. И се проповядва само половината от стиха. Другата половина, чули сте по амвоните да кажа, но ако некой се отклони, душата ми няма да благоволи към него. А които се отклоняват, отклоняват се за погибел. Чули ли сте го от амвоните да се говори? Не се притеснай, само вярвай. Ама нема само вярвай. Отклониш ли се, отклоняваш се за погибел. И затова там казва, докато втори път разпъват Христос. И като спрат да го разпъват, спрат да грешат, като блудния син, Бог отново ще ги приеме. Това е Йонка, това е Диляна, това са и други, които са се отклонили и сега виждат резултата на отклонението. И аз знам, че това е жестока борба, защото аз започнах да пиша една книга «Отклонението». И написах там 14 страници и продължи, а обаче компютъра го скри некъде, ама аз съм виновен, защото като го скри, ме пита, нали, искаш ли това изменение да остане, и аз трак натиснах искам. И край, оди го търси. Почнах да пиша, пак разваля ми се компютъра, разбирате ли, може би да не ми вярвате, обаче аз вярвам на това нещо, че действа Святия Дух. Аз пишех на машина, тия книги съм ги писал на машина. И когато пиша на машината и помисля нещо зло, лошо за некой човек, неговата първа буква се разваля на машината. И докато не се покая, не тръгва да работи. Чиста я права, не знам кой не иска да работи. Тая буква не върви. Ако помисля лошо само за некой човек, буквата му се разваля. Господ не може ли, не управлява ли машините? Не зна ли той? Може ли да спре или може ли да спре една машина да върви. Може, той е Бог, той управлява Вселената, та не може. Но това се иска от такива, като Йонка, като Диляна, докато да спрат до тука. Затова ще се молим и за Йонка, но ако Йонка продължава по същия път, няма да стане. Тя трябва да спре до тука. До тука със света. Много е добър този пример. Ели вървиш към Исус, ели кръгом. Сега си е вървела към дяволите. Сега се обърни кръгом, завърди и тръгни към Исус. Ето ме Господи, той ще приеме. Е, може да минеме през изпитание. Така че ще се молим за тия душички, Господ да ги спаси, защото казва апостол Яков, ако некой върне, такъв човек ще покрие много грехове. Но не може да се върне без да се скъса с миналото. Ето тя е свидетел. Нали? Защото майка ми каза, ела се помоли, положи ръка, няма да стане с полагане. И много от вас са също, ела помоли се за сина ми, няма да стане, трябва да покъса всички тия боклуци, да се изгорят тия книги, да се изгорят тия неща, които вътре оскърбяваме Святия Дух, отваряме, е така, кой ни води? Отваряме една книга, Томас Ман, големия философ. Голяма част от
Учените в света, и то от интелигенцията, вярват в някакъв си Бог, който си го наричат Отец. Подигравки с Бог Отец. Е, какъв е това Томас Ман? Той, понеже е завършил философия, знае Томас Ман. За дома ли е той богохулник? На твоята християнко или християнино трябва този Томас Ман да ти седи. Пъргай го на боклука. И не е само това. Не е само това. Толко хули има и в... Томас Ман е писател немски, не е? Не. Той не е Томас. Това е Томас Мор, може би? Не бе, Томас Ман не бе. Но той е писател. Не е Хайнрих Ман. Също е писател. Немски писател. Понеже му казвам, че е философ. А, Томас е другия Томас. Ама може ли това да ти седи в къщата? И каквато книга отворим вътре богохулник. Отвориш и вътре хули. Мочистете си библиотеките, бе. Нема да се оправите така, разберете ме. Нема да стане без това покаяние. И сега некои бойка малка. Да, вие сте мракобесници. Католическата църква, мракобесници, горе ли книги? Ами горе ли магиостническите книги? Горат магиостически. Какво на християните може ли да има дома магиостнически? Апостолите какво направиха в Ефес? Какво направиха в Ефес гражданите на град Ефес? Донесоха магиостническите книги и ги изгориха пред краката на апостолите. Това трябва да направите и вие, ако имате такива книги. Ако ви седат от домовете, само не мъчите тук да се молим. Очистете къщите си, очистете домовете. Прегледайте ги, прегледайте. Ето аз ви казвам, отивам си на село, разпнатия Исус. Некой ми дава една хубава книга с хубава илюстрация. Отварям и чета така. Когато Симон Киренееца идвал от нивата, вземал кръста на Исус Христос, римляните го разпънали и Исус се скрил. И после се явил на апостол. И това разпънатия е една толкова дебела книга, печката гореше, хоп, вътре печката. Ето го, в моя дом. Некой ми е подгледа и разпнати Исус, каква хубава книга. Лъжи. Погледайте се, милички, скъпи сестри и братя, защото не може Господ да действа, когато в нашите домове има идоли. Идоли. Дечица, пазете се от идоли. Така ще се молим и за Дилянка и Йонка. Ще се молим и за Стела, която е в Италия. Вие знаете, че се молихме за един, тя гледа един възрастен човек, Антонио, който беше, не помна, много болен. Ние се молихме тук, Бог го изцери, тя много се радва и там италианците се радват, че Бог го изцерил, но тя закъса с зъбите и тук я излъгаха, вземаха и 6000 лева, ако не се лъжа, да я оправят зъбите и нищо не са направили и тя сега се съди с тия хора. И защо така се получава? Първо, ще се молиме за сестра Стела да се огледа. И тя майче се казва Стилиана, ако не се ли. Стилиана, така е вика Стела. Да не би да има нещо в нея, което да пречи за нейното изцерение. И има мирния договор да се прегледа по мирния договор, където се намира да каже да, извърши го, прости ми Господи, прости ми и това, прости ми и това. И ние като се молиме, ще има тогава и резултат. Да се молиме за сестра Здравка, която също е в Италия, тя гледа и тя някакъв човек там, за синовете и за внуците и за правнуците. Сега искам да ви предупреда, нямам тая власт да венчавам и да кръщавам. Тя ме вика сега в Италия да отида да венчая там сина и, или внучката и да кръста детето, което те нито са венчани, нито са подписали и са родили сега едно дете. И виждате ли къде върват нещата? Ама какво да правим ние родителите? И затова има някъде писано,
Лошия човек има добри синове. Добрият човек има лоши деца. Добрият човек има лоши деца. Защото не ги е държал здраво. Има ли го Библията? Свещеник Или. Какво му каза Господ? Ти виждаш ли какво правят синовете ти, а не ги възпираше. А не ги възпираше. И сега знаете какво стана с Сили. И Хавот. И Хавот. Славата премина. И затова нека да се молиме и за нейните синове, и нейните внуци, и правнуци. Тя се радва, нейния мъж, Петър се казваше, работеше в електрокарния завод, беше ми колега, беше алкохолик, но в последните си дни се покая, обърна се към Бога, започна да пее, да слави Бога, имаше видение за Исус и така си премина. И тя е много радостна, че ето, мъжа ми си отиде при Бога, а децата ми къде са? Децата къде са? И това е масово явление и трябва да ви кажа, че са виновни майките. Майките! Дъщерята е станала на 12 години. Ао, моята дъщеря, никой не я търси. Никой не я търси. А ако я търсят 5-6 момчета, о, тя е добре тогава. Тя е добре. Тя трябва да си има любовник. Бехме с Пламен при сестра Валя в Италия. Та като дигна една геронтия, кара се, вика там на френски, аз нищо не разбирам, защото на френски се кара там с някаква жена. Успокой се бе, сестра Валя, какво е станало бе? Какво бе? Ма как какво бе? Комшийката отсреща имало 12 годишна дъщеря и имала сексуални нужди. А тя има трима синове, Валя. Некои от моите синове да е удовлетворят сексуалната. И тя като се развика българката там изгония, е тия майки къде отивате? Другия страх е, че ако са момчета, може да станат гейове. И затова трябва да си намерят любовница. Като станат на 13-14 години да си имат любовница. И като си има любовница, тогава, а да, добре, добре, добре. Не е добре. Не е добре, защото е грях. И той е грях, като зачне, развива се и ражда смърт. Не го казва Петър Вел. Така ли е, брат Димит? Това е. Ражда смърт. Затова уния бащи, давам го за пример Янко. Дъщеря му завела си приятел дома. Тате, може ли моя приятел да спи у нас, при мене? Какво? И тя се разревела, почнала да тръска. Ти обичаш ли моята дъщеря? Обичаме. Харесва я? Харесвам. Ела с баща ти и майка ти да поговориме и тогава, ако искате, идете, разпишете се, венчайте се, па ако искате спете тук, па ако искате спете у вас, па ако искате спете на планината. До тогава тук не може да спиш моето момче. Не може. Тя се тръска, ревее, че самоубива. И казва, не ще, ще вика другата събота, той води баща си и майка. Еми хубаво, добре дошли. Подписаха, венчаха се да спът където щат. Строгия баща. Ако беше мекожава, еми хубаво, айде приспете, няма проблем. Няма проблем. Няма проблем и после идват проблеми. Да се помолиме за подходяща работа на Зетми, сестра в Господа. Амин. Продължаваме. Сестра Марта се обади за некоя сестра Юлия, може би я познавате. Много добра, много така отзивчива жена. Да се молиме и за Николай, но мисля, че трябва да отидеме с Димчо и в дома на Николай. Николай има компютърна зависимост, но кой знае на Николай какво представлява неговата стая. Защото на много такива сестри и брати, като влеземе в дома на децата им, вътре е ужас, както при Дилян. Ужас! Не мога да си представите какви сатанински... Аз даже само това искам да моля, да? Че, понеже на нея и предстои дипломиране сега, и когато дойде брат Петър Беев с брат Динчо в къщи, се унищожиха много неща, които са и за дипломната работа.
И за нея това е, аз го намирам така една голяма крачка, защото аз лично абсолютно не ме интересува тя дали ще се дипломира, ако тя ще върви в този път и ще ги прави тия рисунки. И някакви там даже ще има държавен изпит, нещо свързано с митологии. Което тя каза, аз не мога да се дипломирам, ако не се подготвя какви въпроси. Обаче брат Димчо нали и каза, това трябва да го махнеш. И сега всъщност, ако се стигне още до дипломиране, нали аз ще се моля, тя още... Абе, надявайте се на Бога, ще се дипломира, да, бе. Да, но така или иначе, аз лично просто не ме интересува даже да ви ще дипломира. Въпросът е детето да бъде спасено, това е най-важното, да се върне към Господа. Оттам нататък вече аз смятам, че Бог ще промисли, но за нея е малко по-трудно така, но въпреки това тя направи една много голяма крачка според мен. Тя взема много сериозни решения, защото вижда, че или умира, или умира, не може. Умира, да. Бог я докара до такова състояние и затова ви моля с тия писма тук. Господ да докара сина ми до покаяние. Е така ги докарва до покаяние. Така ги докарва до покаяние. Как да ги докара до покаяние? С как? Да им кажа, минички, ми яде сега да се покаям. Ма нема ли Господ по-мек начин? Ме такъв е. Има два начини за очистване на греха от домовете ви. Или искрено покаяние, или Божия гняв. Избирате си или искрено покаяние, или Божия гняв. Избирате си едно. Нема две. Това е положението и за дъщерите ми, и за синовете ви. Нема да стане така. Брат Петре, моли се за Мартин. Мартин станал еретик, станал будист. Няма да се моля. За Мартин няма да се моля. Защо? Защото така пише. Апостол Йоан казва, говориш два пъти с един еретик и го оставаш. Аз говорих три пъти с него до тука. Повече няма да се моля. Той се е избрал да става будист, нали? И се подиграва с Исус и го нарича Исусенце и така нататък. Няма да се моля, защото той се гаври с моя спасител. Ама той е на твой приятел и син. Ами може да е на мой приятел и син. Няма до тука. Разберете ми. Така върват нещата. И пишете бележки, докара ги до покая. Ми ще ги докара, ама така ги докарва. С шамари. Защото иначе те не разбират и не искат. Не искат. И съм свидетел на не само на нея. На мои роднини, на близки, на братовчеди. Живота си е мой, ще го живея както си искам. Ще пуша, ще пия колко искам. Обаче като стигна, не мога да диша вече, спре цигарите, спре алкохола. Е сега, какво стана? Нали немаше? И да умирам, вика, нема да откажа цигарите. И да умирам, нема да откажа. Ти ще ми кажеш, нема да откажа алкохол. Ще го откажеш, бе батенка, ще го откажеш. И като стигна до там, викам, защо го откажа? Ами защото ме е страх, вика, да не получа удар и да се парализирам. Не ме е страх от смъртта, ама ме е страх пак от парализът. И отказа цигара и отказа. Ама тогава. Тогава ги отказа. Защо трябва до там да се стигне? А не следваме примера на Фиданка. Ама и тя беше така, на 40 кг беше станала. Медицината я лекува не може, в Суходол я лекували някакво за алкохолици, не може да я освободят. Дойде, помолих ми се, остави цигари и алкохол. И сега слави Бога в Кюстендил. Бог да я благослови. Продължаваме за... Станиела... Не е Станиела. Нора тука ли? Къде си Нора? Тук съм. Абе Лили, как се казва? Стилиана. Стилиана, а не. Стилиана, със Т. Със Т. Стилиана. Ами, ние си викаме Лили, да се молим, има проблем с щитовидната жлеза, направиха и изследване, голямо нарушаване там на хормоните, нещо. И затова тия 5-6 сестри, които имаме тук и се молиме постоянно за щитовидната жлеза, нека си направят изследване на тия хормони и да почнат това лечение. Ние само се молиме, но те между друго Елия и други.
Симеонка, Поли и други. Поли си прави операция. С тия щитовидни жлези повечето страдат сестрите. Така, за Здравка Петрова ще се молиме, за Юлия ще се молиме и за Станко, който се обади от Дупница, има перде на окото. Аз съм свидетел на няколко души, които Бог ги изцери пердетата им. Едната от тях е Катя Попова, Цецка знае случая. Другата е Здравка Петрова, за която сега тя счита, че пътува за ада, защото е много грешна. И много грешна да си, и малко грешна да си, пак ще отидеш в ада, ако не приемеш Исус Христос за твой Господ и Спасител. Чуйте ме, мюсюлмани, чуйте ме, юдеи, чуйте ме, ходжи, чуйте ме, равини. Ако не приемете Господ Исус Христос, казвам ви го с добри намерения, не че ви мразят, че сте мюсулмани, не че ви мразят, че сте юдеи. А ви го казвам, защото ако не го приемете, пътувате за ада. Никакви добри дела няма да ви помогнат. Ама никакви, каквото и добро да сте направили. Защото заплатата за греха не може да се откупи с добро дело, а се откупва с кръв. Откупа се със кръв, защото заплатата за греха е смърт. И само чрез кръвта на Исус може да се освободите. Това е положение. Това е, ако искате, повярвайте ми и се надявам в небето да бъдем заедно с бивши мюсюлмани, бивши грешници, бивши разбойници, бивши алкохолици, бивши. Но настоящите, ако те завари смъртта в това състояние и в този грах, няма да можете да влезете в небето, защото нищо нечисто няма да мине през вратата на Божия рай. Ама нищо нечисто, а всичко се очиства чрез жертвата на Господ Исус Христос. Стария завет, евреите се очистваха чрез кръвта на агнета, на козли, на телци. Но вече след като е дошъл Божия син, тия вече овци, кози и кръвта нямат сила. Защото само кръвта на Исус може да ни очиства. Много пъти брат Куличев е казвал, няма аналогия за кръвта на Исус във Вселената. Няма. И ние трябва да я приемем. Трябва да я приемем, ако искаме да бъдем очистени. Казвайте сега нужди, ако имате. Кажи. Искам да благодаря на Бога, че отново ме върна при вас и изкара лятото към моя край. Беше много жега, но Бог се грижеше за всичко това. Искам да му благодаря и че върна внука ми от студентската бригада, жив и здрав, въпреки някои неща. И да се помолим за свекърва ми, която има оголемено сърце, такова някакво, и да излагат разни такива, но тя се страхува, защото е вече на 83 години. И свърската е пълна с камъни, и дроба и се не знам какво станало от тия камъни. Та да се молим за нея, аз съм ни говорила за Господа и тя за пръв път е чу, когато дъщеря ми се тръгна за Германия, бяха в отпуска, да се прекръсти и да каже, Майко Света Богородица, пази, върви напред. За пръв път е чул как толкова години съм ми говорила и вярвам, че Бог работи в нея. И да се помолим пак за горе-долу внучка ми, Сефа ни почна една работа в едно казино, казиното, където не ми допада, говорихи, но тя ни предава ни приема, такава е вече голяма. И да вземе контрол на всички тези проблеми и подобни за вас, където имате подобни проблеми. Така, добре. Искам да благодаря на Бога, че успява винаги по един много деликатен и бащински начин да ме изобличава, когато забравям за някои неща, че съм ги направила или съм си ги помислила. Той ми ги напомня, за да мога да се покая и да имам желанието да ги оставя да ги изпълня. И моля за неговата помощ. И много
Благодаря, че непрекъснато ме пази. Се молим за семейството. Ами, благодариме му за неговото действие във всеки човек различно, не във сестра ми. Днес говорих с теб по телефона, в Анделей. Да. Той ще влиза в болница. Каза да се молим за него. Панчо... Нещо сърцето му не издържа и каза, че не може да диша и щял да умира. Господи, той е заумирал от 10 години. Ще първа топа, ще умирам, се умирам. Ама не трябва да се говори това, защото лукавия ви чува. Ще умирам и е го в това състояние. Абе, противете му се на този нечестивец. Айде, умирай. Какво казва Божието Слово? Няма да умра, но ще живее и ще разказвам делата Господни. Това ма трябва да се каже с вяра това нещо. Имах едни квартиранти, мексиканци, и те дойдоха една вечер и казват: Питър, абе, вие българите много умирате. Ама как умира? Ама вие само за смърт говорите. Бе. Стига с тази смърт, бе. Абе, вземете китарите, почвате да пейте и живейте, бе. Умирам от глад. Умирам от студ. Умирам от жега. И се умирате. И стига сте умирали, бе. Ма стига сте умирали, бе, българи. Махнете тая дума, ще умирам. И той, ами аз така, аз скоро ще пърла топа, ами, ама не го вярвай това, ти като се настроиш така и ти, айде, заминава. Ще живее и ще разказвам делата Господни, това е истина. А пък когато Господ ни прибере, не можем и нищо да направим. Какво ще направим? Ако прати ангела си, айде, доведете ми душата на Петър Велев, айде, вие какво ще направите? Нищо. Взимам и аз заминавам. Това е. Добре, друг някой да предложи, кажи. За една жена Диана се казва. Много прогресивна атрофия на мускулите. Почти не може да движи ръцете, почнаха и краката. Вместо за Токио, там много... Диагнозата... Бехтерев. Почната му някаква атрофия на мускулите, която засяга цялото тяло и се стига до смърт. Мускулна дистрофия. Мускулна дистрофия. Да. Ай, ти понеже казаш. Това са някакво лечение в Токио, днеска пътува за там, Господа е с тях и да помогне. Как се казва? Диана. Ди? Да, Диана. Диана, без лъ. Да. Диана, защото Диляна Делия, другото е Диана. Ми ще ги запомним, и Диляна, и Диана, усърдни молитви за двете, и тя има голем проблем. Нали? Мускулна дистрофия, сърцето е мускул и то се... Кажи, брат, сестра. Благодаря на Бога за това, че ми пази от най-дребни происшествия. То каза, че е за малкото една химикалка такава, метална обаче, да. Изчезна. Бех си сам винаги тук, защото като нещо работи, тия всички ги чупа. Няма и. Отиваме пред блока да жули морехите да не дадат това и гледам там, поториха съм нещо подобно. Твоята химикалка. Малко лежа. Дребна работа, но благодаря за малкото. Качвам се на една стълба, първото стъпно. Добре, че беше първо. Луп, разглобява се. Можах да. И моите проблеми в тия други 7 области, ако има време, 7 тук имам нещо да кажа, че все няма време, издигнам и тия проблеми и нужди на християни, като ми казаха, че тук трябва да допълна, има хора, които работят и не си плащат осигуровки. Един брат подава да чете и той каза и каква трябва да се запише и казва за молитва да... Що ми християн, той трябва да се плаща осигуровките, защото ниче е кражба. Ами иначе като дойде време за лечение, не си си платил осигуровки, трябва да плащаш като... Благодарим на Бога за всичко, да ни пази да. И за робете. Добре. Да. За съпруга и дъщеря на Соня, за подходяща работа. Ама на Соня? За подходяща работа. Подходяща работа, да. Добре. Значи за Соня, за зъбите, за
Стела, за зъбите и за подходяща работа. Кажи за Марко. За Марко да се молиме Господ да го развържи от тая измама и заблуда. Той се е вързал го някакъв дявол. Кажи. Николай, за тебе. Коляното, Коста. Се молиме за коляното на Цецка. Розалия. За Кристина Бог да действа по-усилено, ако може, разбира се, той знае кога може и какво трябва, но не може да се храни от време на време, е храна с лъжица. И за моите крака, защото долу стъпалата. А, отдолу стъпалата. Ами, чувал съм, ако имате проблеми с стъпалата, проверете си за харта. И също си при... Така съм чувал, нали? Не го знам, не съм доктор, но така казват, ако имате много често проблеми, тръпнат ви стъпалата, горят ви стъпалата, в стъпалата проверете си за харта. А, брат Патрико. Благодаря на Господ за чудните решения. Много, от най-дребното до мащабни неща. И в моя живот и живота на познати и близки. Как вразумява, насочва, обучава. И нека на всеки един от нас да дава духовни очи, да разбираме неговите знаци, които дава непрекъснато, за да следваме живителните, благодатните негови пътища към спасението. Да, добре, да ни дава мъдрост. Да се молим и за тия българи, които тръгват за чужбина, искат да работят, обаче не им достига вяра, не им достига и воля и очакват там да бъдат посрещани с... Бъклици. С радост, с някакви условия, много благоприятни като гости, а пък се тръгнали уж да работят. И така ми се случва и роднини, които тръгват по един такъв начин и няколко пъти отиват, а пък след това срещу няколко дни или 2-3 седмици и се връщат обратно. Не си преценяват и силите, и задачите. Много е важно да си преценят силите, защото аз бех в Египет и дойдоха една група. Египтяни търсят мазачи. Да. Мазат стени. И им отделиха по 2 метра на една стена да измажат. И като минаха после с мастара, само двама са мазачи, другите са фалшиви. Дошли са за мазачи и ги върнаха обратно. Ами, като не ставаш за тая работа, къде си тръгнал? Нали, не става, те си мислят, абе, ще мажа там плеска и то е готово. Не е готово, хората и сложи мастара и като ти мине пръста отдолу, нищо не си измаза. Казвам като пример, че много хора, аз идам в Германия, това ще работа, но ваше работа. И аз съм бил 2-3 пъти в Германия. Един старец там, работехме нещо, той ни извади душата. Извади това. Аре бе, какво става? Какво прави? Проблем ли имат? Добре бе, замислил съм. Ама после ще мислиш. Подпре се некой друг. Какво бе, проблем ли има? Ма нема проблем бе, изморих се. Има почивка в 10 часа, сега на работа. Сега на работа. Така е, и като отида там им се вижда нагоре. А иначе сме с големи претенции. Българите сме най-големите работници. Били сме некога. Сега се изколцатиха българите и некои да, некои са работници. Но по принцип, като отидат в чужбина, българите стават по-добри работници. Може би, защото и по-добре им плащат. А тук има една пословица. Те ни лъжат, че ни плащат, ние пък ще ги лъжем, че им работим. И после какво става? Този човек не става добър работа. За Димитър и Иван, за синовете на сестрата, Господ да ги благослови. Сега имаме гости от Израел. Вие знаете, че ние се молиме за кой беше от Израел? Йосиф. Всички знаете. Йосиф. И сега между нас е неговата сестра Хилда и майката на Йосиф.
Стани да те видят. Ето е Хилда, е дошла. Дошла е тук между нас, нали, те са в Пловдив са живяли, и двете са еврейки и израелтянки. Ние знаеме, сега четохме, че евреите имат преимущество, защото на тех е дадено свещенството, Словото Божие е чрез тях, пророци, апостоли, всичко е чрез тях. А и по плът Исус дойде откъде? От Давидовото потомство. Има това преимущество, но в Христа Исуса вече няма евреи, няма българи, няма китайци. Важно е дали приемаме Исус за Свой личен Господ и Спасител. И Той е Спасител на юдеи, Спасител и на българи. Спасител и на българи. Сега да се молиме, сега също, миналия път се срещнахме, не ги виждам тук, Долшат и още един пък иранец и един иракчанец. Имам проблеми. Обичаш ли евреите? Мразиш ли евреите? Извинявам се. Абе, не ги мраза, ама и не ги обичам. Знаете ли защо? Защото по целия свят са напечатани милиони, милиони екземпляри за световната конспирация, в която изкарват, че евреите са виновни за всичко. А това е лъжа. Не може евреите да са виновни за всичко. Или пък руснаците да са виновни за всичко. Или американците, както англо-американските империалисти са виновни за всичко. Знаете ли кой е виновен за всичко? Греха. Моя и твоя грех. Това е виновното. Греха е виновен. Греха е виновен. Ето, аз бех в Израел, посрещат ме, като чуват българи, радват ми се. Във войната между Израел и Египет, естествено, бех на страната на Израел и бех намразил арабите. Но като отидах там в Египет, ами видях, че арабите са хора като мене. И ми викам, а бе, що мразите евреи? Кой ги мрази? Ми шо ходите да се бият? Ама кой те пита, вика? Качвате на камионите и айде там на пустината отиве да се бие. Кой те пита? Питат един сърбин. Ма ти, вие, защо сърбите мразите? Нали бехте приятели с хърватците, бе? Ма кой ги мрази хърватите, бе? Ма как, бе, вие ги мразите? Ма как ще ги мразим, вика, бе? Жена ми е хърватка, бе, как ще ги мразим, бе? Ония политиците се занимават, настроят един срещу друг, народнави оръжие, трепайте се. Трепайте се. А християните какви трябва да бъдем? Миротворци. Да говорим за мир между хората, за любов между хората. Да обичаме евреите, да обичаме арабите, защото те са братовчеди. Арабите и евреите са братовчеди, те са излезнали от един род. Обаче Господ казва, Якова възлюбих и Сава на мен. Защо? Мишото си продаде първородството. Това е същото и твоята дъщеря Дилема. Бог не я е намразил сега, ама тя взема първородството, същото и за Йонка, същото и за други брата, и за Стоян, и за други. Взима първородството, дава ти Бог вечен живот и ти го пренебрегваш. Пренебрегваш Бога и казва, а бе, тук аз да си поживея, живота си е мой, си правя какво си искам и почваш да си правиш каквото искаш, натрупаш грехове и те раждат смърт. Работата е много проста. Греховете раждат смърт, не се заблуждавайте. Това ражда греха. И оттам имаме проблеми. А ние трябва да се всички народи, как ще се явиме пред Бога, като Господ казва, че си избрал наследие от всяко племе, народ и език. И ще отидеш в небето и ще кажеш, а аз евреите не ги обичам. И как не ги обичаш? Нали, казвал съм и този пример. Една сестра от православната църква, много набожна, редовно ходи на църква, кланя се, моли се. И един ден си заговорихме там на площада и вика, брат Петре, аз мразя евреите. Какво? Ми вика, мраза евреите. Ма как че, ти християнка ли си? Ми християнка съм. Ама как че мразиш евреите? Исус Христос мразиш ли?
Какво ми задаваш такъв въпрос, бе? Аз съм християнка, от баба ми е християнка. А апостолите мразеше ги. Ма не ми да задавай такива въпроси. А пророците? А майката на Исус? Ма те са евреи, бе. Ма как ще са евреи? Ама евреи са, бе. Ау, леле Господи, какво съм направил? Леле Господи, ме евреи са, това е положение. Преди това говорихме, че имат преимущество. Еми имат, оттам е Иисус Христос по плът. Добре, друг има ли някой да предложи? Ще се молиме за Йосиф, Бог да му даде, да му се открие, да му се открие. Сега, ако двама се съгласат да поискат нещо от отца, ще им бъде даден. Вие двете сте съгласни. И ние всички сме съгласни. Той е Йосиф. Той си даде фанелката, лично ще даде фанелка да се молим за нея. Дала една фанелка да се помолиме на нея. Ей, слава на Бога. Това е промяна. Това е промяна. Кажи, брат. За мен е да ме убеди и укрепи. И за майка ми да повярва. И да се покая. Имаш ли някакъв проблем, някакво образование по тялото? По тялото, някакво образование. Някакви пъпчици. Защото за някакъв Димитър ми се каза, че има някакво образование на тялото и то е от окултен грех. Ако има такъв Димитър, да знае. От окултен грех. Защото се вършат окултни грехове и се бае там някакви баяния, баят, въртат някакви дяволи и тия дяволи отиват по телата на хората. Добре, няма друга нужда. Има ли сестра Мария? За работа. За работа на Мария. И за моя дом. И за дома, за спасението на сестра Богина, за сестра Цецка, Антонет. Как е? Ами, много поздрави. Благодари ме. Много поздрави. Казва, че отива на църква, ходи на църква редовно. Какво значи? Добре, Димитър и Иван. Да се помолиме за Ульяна от старския дом Дървеница, където ходи Божията покаятелна мита. Тя е на лего, не може да мърда, никой не ходи при нея, мъжа я е доставил. И обаче като отиде на очите и света, и усещам, аз лично за себе се усещам надежда. Казва, ние се молихме, детко да продължаваме. От множеството на скръпа. Как се казва? Ульяна. Ульяна. От множеството на скръпа на лего. От Ульянов. Ульяна. Да. Добре, друг, ако няма, кажи се. За? Николай. Ви сега, Николай, той трябва да каже. Искам. И искам да ги откажа. Ние се молиме, но иначе става, ще дойдат шамари. Вижте какво става. Те питайте родителите на Йонка и на Дилян. Това се получава. Ние се молиме, молиме, молиме. Те не се обръщат и идват шамарите. И тогава, олеле. Така че Господ, ние се молиме, Господа смири над него. Ми да се изправим. Вие знаете, че на всяка господна трапеза правиме едно отричане или така да се каже, подновяваме си завета с Бога. И затова и сега, понеже ще имаме господна трапеза, искам да ви прочета малко, защото ние го правиме така съкратено. Аз знам, че някои от вас не годуват, обаче това е едно подновяване на завета с небето. И затова ви моля да повтаряте след мен. В името на Отца и Сина и Светия Дух. Пред целия видим и невидим свят. Пред целия видим и невидим свят. И пред тези свидетели. И пред
Отричам се от Сатана. Отричам се от Сатана. От духа на Антихриста. От духа на Антихриста. И на лъже пророка. И на лъже пророка. Отричам се от всичките им служители. Отричам се от всичките им служители. От всичките им дела. От всичките им дела. И от цялата им сатанинска сила. И от цялата им сатанинска сила. И не желая да имам. И не желая да имам. Нищо общо с тях. Нищо общо с тях. Нито те да имат нещо в мен. Нито те да имат нещо в мен. Отче святи и праведни. Отче святи и праведни. Творецо и господарю на вселената. Творецо и господарю на вселената. Моля те в името на Твоя единороден и възлюблен син. Моля те в името на Твоя единороден и възлюблен син. Който е моят Господ и Спасител. Който е моят Господ и Спасител. Приеми ме като един от слугите си. Приеми ме като един от слугите си. И като блудния син. И като блудния син. Погледни на мен през жертвата на Божия агнец. Господ Иисус Христос. Господ Иисус Христос. Пораси ме с Христовата кръв. Пораси ме с Христовата кръв. Измий ме от всичките ми грехове. Измий ме от всичките ми грехове. И беззакония. И беззакония. И изцери ме в Неговите рани. И изцери ме в Неговите рани. Господи Иисусе Христе. Господи Иисусе Христе. Благодаря ти, че си умрял за моите грехове. Благодаря ти, че си умрял за моите грехове. Неправди, беззакони и пороци. Неправди, беззакони и пороци. Възкръснал си за моето оправдание. Възкръснал си за моето оправдание. И си бил наранен и бит за моите болести и страдания. И си бил наранен и бит за моите болести и страдания. Които аз напълно заслужавам, защото нарушавах Божиите заповеди. Не се съобразявах с предупрежденията на Святия Дух. И на свещеното писание. Осквернявах ума, сърцето и тялото си. Търсех свърхестествени откровения. Търсех свърхестествени откровения. Утешение и целение и спасение извън теб. Утешение и целение и спасение извън теб. При моя враг Сатана и при неговите служители. При моя враг Сатана и при неговите служители. Спасителю мой. Спасителю мой. Приемам поканата ти. В която казваш, дойдете при мене всички отрудени и обременени. И аз ще ви успокоя. Дойдох, Господи. Аз съм обременен с много грехове. Съмнения, страхове, болести и страдания. Които ме постигнаха, защото се намирам в положение на бунт. Против Бога и Неговите заповеди. Признавам с моята пълна и безусловна капитулация. Идвам с вяра при теб, без никакви заслуги и претенции. И искам да сключа мирен договор с Небесното Царство. Искам да сключа мирен договор с Небесното Царство. Което правя напълно свободно. Което правя напълно свободно. Без каквато и да е принуда. Без каквато и да е принуда. От когото и да е. От когото и да е. Моля те да ми простиш всички грехове. Моля.
които извърших с думи, мисли и дела. Волно и неволно. Откакто се помня до днес. Аз от сърце прощавам на всички човеци. Били те живи или покойници. Които са ме онеправдавали или оскърбявали. И са извършили какъвто и да е грях против мен. Моля те и ти да им простиш. Господи, аз обичам и почитам моите родители. Прародители. И всички мои роднини. До четвърта и до десета рода. Но се отричам от греховете им. От беззаконията. От неправдите. И от пороците им. Ако поради техни грехове. Или изговорени от тях против мен клетви. И заклинания. Или поради проливане от тях на невинна кръв. Съм попаднал под родово проклятие. Моля те да разрушиш проклятието. И да го замениш с благословение. Ако върху мен има изпратени магьоснически клетви, заклинания на окултисти, антихристи, или каквито и да са слуги на дявола, моля те да ги разрушиш. Аз вярвам, че за това се яви Син Божий. За да разруши делата на дявола. Господи Исусе Христе, разруши всички дела на дявола в моя живот. Ако съм попаднал под проклятие, поради извършени от мен окултни грехове, моля те да ми простиш греховете и да ме освободиш от всяко зло. Отричам се от лъжливите религии. Езическите суеверия, сатанински и еретически учения, които изопачават Божието Слово, или са в противоречие с Него. Отричам се от магиите, чародействата, врачуванията, спиритичните сеанси, медиумите, медитацията, предсказване или четене на мисли, чрез сексуални или предсказвателни духове, както от установяването на каквато и да е небиблейска връзка с отвъдния свят. Което става чрез падналите ангели, дяволите, представащи се за извънземни или космически сили и енергии. Отричам се от гледане на кафе, карти, боб, хляб. Ръка, хиромантия.
гадание по вътрешностите на животните, по облаците, слънцето, луната и другите небесни тела, по лице и изреза, цветята чрез леене на куршум, олово, восък, на мозайка, на снимка, на икона и други такива. Отричам се от лъженауката астрология и свързаните с нея хороскопи. Вяра в зодиите и гаданията по 12-те съзвездия. Дори и тогава, когато лъжа учители, ги свързват с символи от Библията. Отричам се от ереста на преражданията и свързаните с нея метапсихически и метафизически поклонения и псевдолечения. Отричам се от окултните упражнения и поклонения на йогите. И лъже ученията на далечния и близкия изток, които служат, които заблуждават непросветените, че чрез отваряне на чакрите и кундалини уж се свързват с космическите сили и енергии, а в действителност отварят себе си за нахлуване на демонични сили. Отричам се от хипнозата и свързаните с нея умайвания. Отричам се от търсенето на вода. Съкровища, археологически паметници, църкви, манастири и други обекти, зарити под земята, чрез така нареченото лозоходство, чрез багети, лозова или дървена пръчка, медни или железни електроди, които реагират при наличие на находище. Отричам се от допитване до ангели, богове, свети и каквито да са извънземни, чрез почукване, завъртане или повдигане на клечки, ключове, картини, букви, отвеси, маси, книги, дори и Библията. Отричам се от автоматичното писане и рисуване и така наречената психометрия. Отричам се от откриването, диагнозите на болните и средствата за лечението им. Чрез махало, конус, пирамида, сфера, игла и отвес, пръстен и косъм или конец, както измерването на кръвното налягане по този начин.
Отричам се от всякакъв култ. Обряд. Традиция. Предъсъдък. Учение. Философия. Или лъжерелигия. Отхвърляща името на Господ Исус Христос. Противоречащи на Неговата изкупителна жертва за човешкия род, на Голгофския кръст, или изопачаващи Неговото учение, единството на Святата Тройца. Считам за еретици, безбожници, атеисти, антихристи, предатели на християнството, които умишлено изопачават, отричат, отхвърлят някои части и пасажи от Новия Завет. Или дори една дума от Никео, цареградския символ на вярата. И сега внимавайте. Отричам се от цялата окултна, атеистична, богохулна, еретическа. Атеистична, богохулна, еретическа, фашистка, комунистическа, порнографска, сатанинска, литература и музика. Обещавам да не разпространявам подобна духовна отрова. Принадлежащите ми с подобно съдържание книги. Като тези на Дан Браун, Петър Дънов, Ванга и други брошури, аудиокасети, видеокасети, дискове, ще унищожат чрез изгаряне. А записите на компютрите, мобилните телефони, ще изтрия, за да не попадна под проклятие, за което предупреждава Божието Слово. Само аз ще го прочета. Но ако дори ние ли ангел от небето ви благовестеше нещо по-друго от това, що ние ви благовестихме, анатема да бъде. Както по-горе казахме и сега пак казвам. Който ви благовества нещо по-друго от това, що приехте, анатема да бъде. Всички заедно. В името на Господа Исуса Христа. В името на Господа Исуса Христа. Прекъсвам и унищожавам. Всяка демонична наследственост, постигнала ме поради непослушание на мои родители, прародители и роднини. Отричам се от членуване в богопротивни, атеистични, терористични, престъпни, бандитски, сатанински, окултни партии и организации, чието цели се постигат с насилие, терор, грабежи и убийства на немислещите като тях.
Амин. Амин. Айде, сега аз ще се помоля. Изморихте ли се да спите? А, да видите. Аз като стоя тук 4-5 часа, как се чувствам? Слава да бъде на името Ти, всемогъщи Боже! Ти чу подновяването на завета на Тоя народ с Теб. И сега, Господи, ние Те молиме, нека да слезне Твоето помазание върху Твоя народ. Нека да дойде Святия Дух, както си ни обещал, че последно време ще изливаш Духа Си на всяка твар. Сега излей Духът Си върху нас, Господи. Алилуя! Алилуя! Изпълвани с присъствието Си, Господи, слава да бъде на името. Издигам тези имена, които прочетохме пред Тебе. Господи, Ти ги знаеш преди да бъдат написани. Молиме Те, който е за изцерение, изцерявай. Който е за утешение, утешавай. Който е за вразумяване, вразумявай, Господи. Молиме Те за нашите роднини. Молиме Те за децата, за синовете и дъщерите на моите брати и сестри, които денем и нощем викат към Тебе. Помилвай ги, Господи. Особено Те молиме за Дилянка. Господи, тя е на прага, на вратата, на смъртта и живота. Помогни и съвършено да се очисти, освободи от лукавия и върни от смърт в живот. Защото си казал чрез пророка: върнете се, люде мой, защо да умирате, дома Израилев? Нали това искам да живеете? Върнете се от лошите си пътища, за да бъдете живи. Дилянка се връща от лошите си пътища, Господи, ние видяхме, че се връща и се съгласява да се върне. Помогни да се върне съвършено, за да живее. Същото Те молим и за Йонка. Помогни да се върне от всеки лош път, за да живее. Помогни на Николай да се върне от всеки лош път и да живее. Помогни, Господи, и на Николай и на Марта да се върне от всеки лош път и да живее. Господи, Ти това искаш. Ти не искаш смъртта на грешника, но да се върне от греха си и да бъде жив, защото си платил цената за греховете ни. Алилуя! Алилуя! Благодариме Ти, че Ти стоя верен до смърт, Господи, и изтече кръвта Ти на кръста на Голгота. Господи, за моите грехове и греховете на моите брати и сестри, слава да бъде на името Ти, алилуя! Особено Те молиме сега за Йосиф, неговата майка е между нас, неговата сестра е при нас. Ние Те молиме там, където е сега, да го докоснеш. Господи, Ти си Бог отблизо и Бог отдалече. Докосни Йосиф сега да усети Твоето помазание и присъствие. Изпълни го със силата си, Душе Святи. Той е пожелал да се молиме над негова дреха, която да бъде помазана и занесена в Израел. Господи, ето брат Минко свидетелстваше миналата събота, че сме се молили за една негова роднина в чужбина. И момента, когато сме се молили, кръвотечението е спряло. Благодариме Ти! Затова Те молиме и сега за Йосиф. Господи, в този момент го докосни и го изпълни с присъствието Си. Слава да бъде на името Ти. Молиме Те, Господи, да защитиш и опазиш. Жорко съвършено да го освободиш, да го изцериш. Молиме Те и за други, които са в утеснение. Господи, за дома на брат Иван и сестра Мария, за дома на сестра Розалия, за дома на сестра Цецка, докосни Ти. Господи Николай, развържи го. Молиме Те за Марко, това, което е невъзможно за човеците, за Тебе е възможно, защото съм Твой свидетел, че съм виждал такива хора освободени. И затова Те моля да освободиш Марко от всеки болестен, нечист и лъжлив дух и да го върнеш със смърт в живот. Молиме Те за Стайко, изцери го, Господи. Молиме Те за Васили, изцери очите му. Господи, молиме Те за нашия приятел и брат Панталей. Изцери го, Господи, докосни се до него. Развържи го и освободи го от това отчаяние и тия
приказки да не приказва, утре ще умирам. Господи, помогни мој цери го. Молиме те, Господи, за Елија и цирището винната жлеза и малкият Теодор, който го чакаха. 8 години сега го изцери съвършено да може да се храни. Пак те молиме за Деляна. Помогни да се храни, Господи, и да се възстановат силите й. Слава да бъде името ти. Молиме те за сестра Мария, за работа. Тук има и други хора, които искат да работят. Има такива в чужбина, които са отишли там, но нямат работа. Господи, отвори врати пред тях, които никой да не може да затвори. Смили се за нас, Господи, помилвай ни. Слава да бъде името ти. Алилуя! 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 Здрахите, брат Димитре. Хочи святи и праведни. Благодарим Ти, Отка, че имаме достъп до Твоя благодатен престол. Да, Господи. Защото Господ Иисус Христос и Своите страдания разказа за Весата и имаме достъп до Твоя престол и казваш Словото Си, престол на многообразната Божия благодат. И святи се молим, Отче Баби, Филипина Твоя Божия Слава, да благословиш тези хвили, тези грехи представляват тези глава. Те са умели, и не знаят грехите, но пред Тебе всичко е, но не знаем в Твоето Слово, че няма праведен човек, който да живява и да не е съвършава. Но ние знаем от Твоето Слово, че Господ Исус Христос умря на Голготския кръст и понесе не само нашите грехове, но Той понесе нашите болести и нашите немощи. И Ти казваш Словото Си в Неговите рани. Ние си изцерихме. И сега ти се молим, Отче Матери, да действа сърцата на тези люди, да възбудиш тази вяра, че те са изцерени в раните на Господа Исуса Христа. Отче Святи, изпрати Твоя Слово, Твоя Слово, с което си създал света,
наслава си, което си създаде на Силески. И ти казваш, че само бъдеща изпращаш Словото си и то ви изявява. Изпрати своето Слово и те изведи да бъдат съвършено и сели. Поведоха ви болещи, които причиняваме тези страдания. Заповядваме ви в името на Господ Исус Христос. Напускате телата. Амин. Напускате душите. Амин. Напускате духовете. Амин. Напускате умовете. Амин. Напускате техните домове. Амин. И слагаме под кръвта на Господ Исус Христос. И вие нямате нито дял да ни част вътре Бога. Отивате там, като Бог е място за вас. Не се връщате никога. Не обръжите никаква друга душа. Амин. В името на Отца и Сина, и Святия Дух, съвършено здраве за слава на Господа. Амин. Може да седнете, ако има видение или откровение. Да се научиме да казваме не, християни. Ще дойдат изкушения при Йонка, съблазън и тя трябва твърдо да каже не. Иначе умира. Това е положение. Не може да лъжеме хора. Мозъкът е стигнал до кокъл. Твърдо не. Като отсече 2-3 пъти, той ще изчезне. Противете му се и той ще бяга от вас. Обаче, ако не му се противи и си играеме с него, не знам как ще може да се справиме, като тия лъжи учители, тогава е дявола е една гасеница, дявола е, а сега ще го смачкам. Ще видиш да ще го смачкам. Така, по-напред. И за Йосиф. За Йосиф. Виждам един влак от тия стари влакове. Това дърпа една композиция дълга и върви. Как да го изтълкуваме? Дълга композиция. Разправи нещо, брат Вадим. Моля? Разправи нещо. За какво може да бъде тази композиция? Тея тежести, това е това, което е у вас. Вие постоянно сте в тия проблеми и тежести с него, ама да си отидат тия тежести и тия проблеми от дома ви, да си замине влака, а Йосиф, нали, да бъде освободен. Да, така и аз за Йосиф. Има едни такива стълби с керовини. Един кол, така и стълбата се върти. Да. Все едно стая потива към тавана. Такава стълба виждам. Не знам защо си спомних за стълбата на Яков, но тази стълба на моменти стъпалата, като че не се виждат някои част от стъпалата, като нещо мандрари, нещо така, на момент се явява. Кои се появят стъпалата, като изчезна? А стълбата... Добре е стълбата, защото води за нагоре. Стълба. За него. За него. Бита стълба, такава като за... Бита стълба, бита стълба. Кажа се нагоре? Нагоре. Стълбата няма човек. Ама на някои места стъпалата са като замаглени. Той трябва да му подавате по-малко. Сега да не вземе да му прочетете цялата Библия. Нали, по-маличко от Новия Завет, по-малко Йоанна, почнете Евангелието на Йоанна. Така, предавайте му по-малко, за да може да се храни духовно и да постъпка, постъпка да върви на Бога. За Биляна. Силяна. Виждам един самолетен мотор, като тези старите
самолети. Върти се мотора, после виждам, седнал съм над самолета, го гледам отгоре. Така, да. И другите там, четири мотора ли бяха, се въртат, но част от пилота, част от тялото, като че ли е нещо като разядена, нещо като нацапана, но въртат мотори. Задвижена е вярата в Делянка. Има нещо по крилото. Знаеш какво е, на рамото, на крилото. Което е нацапано, обаче не бой се. И по тялото беше назад. А и по тялото има. Да не би некъде да има и по тялото некъде такива. Не, тук е само скорпиона и на врата и на рамото. Това е на всичко. Да. Когато прочете мирния договор, завърши с думите, изморите ли се? И аз така ми изведе този стих. Трудът ви в Господа не е напразен. Трудът ви в Господа не е напразен, когато се трудите. Аз си питам, изморите ли се, защото съм ви казвал, стоя пред вас тук, ако съм жив и здрав, след два месеца и половина ще навърша 81. Но като бех в Чипър, е на такова събрание, бехме сутринта. От 10 до 1 часа. И след това отиваме в друг град от 6 часа. И аз казвам, Господи, няма да мога да издържа, да не взема да припадна там, да стана заредил. И като много бех изморен, като се качих на амвона, всичко изчезна. Все едно, че ставам сутринта. И оттам от 6 до 11 ли беше, не знам. Така че Господ дава силите, от Него е сила. Нали така се молиме, Отче, Отче наш? Защото е Твое царството и силата и славата. Него е всичко. И Той дава сили. Не бойте се. Да не почне да роптаете и да кажете, това Петър Валев, кони държи, прави сега тук половин час. Добре, казвай. Казва Панталей. Панталей, да му се обадите. Виждам един... А, тя тук е, ето. Виждам един снаряд от РПГ. РПГ-то е противотанково уръдие. Това е снаряда, виждам само. Не, само го виждам. Вися. Готов да бъде изстрелян. Искам да ти кажа нещо. Може би, това е мое мнение, не го считай като откровение. Може би да е настроен нещо против 50-те християни. Против, защото мен ми е открил Господ различните църкви, християни, деноминации в различни униформи. Така, например, методистите са зенитна артилерия, а пък 50-ните са танкисти. И понеже той ходи в методистската църква, може да са изстреляни снаряди срещу 50-ните, с които той да се е съгласил. Чуваш ли ме, какво ти говори? Да е говорено против 50-ните, че те говорят на дяволски езици или нещо такова и той да се е съгласил, да се покае за това. Защото ние много често говорим това, що не знаеме. Хулиме баптисти, хулиме православни, хулиме... Казвам го за тия, които не са чули, макар че не ми вярат и ми се подиграват. Бех убеден по същия начин, че православните не са в истината. Това ми е тълпявано в главата. Православните се кланят на немите идоли. И отидах в Александър Невски, влезнах, обиколих цялата църква, разгледах иконите, картините и като излизах по стълбите надолу, си казах, празна работа. Казах го аз в сърцето си, празна работа. И през нощта сънувах, че всичко това нещо се повтаря. Влизам в Александър Невски, обикалям, разглеждам и слизам по стълбите. И изведнъж чувам, ти защо казваш, че богослужение е извършено в Божието име, е празна работа?
Поглеждам нагоре, виждам един ангел над стълбите, разперил крила и един такъв меч, грамаден, ама който гори, както горелка на оксижен. Виждали сте, как гори оксижен? Така целият меч беше огнен. Ти защо казваш, че богослужение извършено в Божието име е празна работа? Ти защо казваш, че богослужение в Баптистката църква е празна работа? Че в 50-ната е празна работа? Нема празна работа. Запомнете го това. Възможно е да се е съгласил някой да е говорил, особено адвентистите си позволяват много да говорят по 50-ните. Това са дяволски духове, това са пълни с демони тия хора и не знаят какво говорят. И ако имал приятели адвентисти и са ги говорили, той се е съгласил, ето снаряда, който е насочен срещу тия наши брата и сестри. Затова моля ви, внимавайте, ето казвам ви, тук защитих тия католици, моите квартиранти, и същата нощ сънувах папата, че ме кани да му отида на гост. А по-добре ли беше да ги хуля и да кажам, абе католиците са еди какви си? Ами те са наши брати и сестри, или пък отделни етности, турци, цигани, роми, евреи, какви ли не, арменци, ама те са наши брати и сестри. Няма вече юдей, няма грък. Това е положение. Приемаме ги като наши братя и сестри. По-натам, има ли нещо? Да, моля. Има и брат Панчо да кажа. Да дължа за брат Панчо. Спомням си, че години наред ние приемахме по... Той си беше приятел със свидетелите на Лиова. И идваха ни на гости и разговарахме. Ето. И сега спомням и не знам дали се отказва. А да нема и литература да нема у вас. Прегледайте да нема... Сега още едно нещо искам да ви кажа. Моята сестра му е подарила на Христо Шитар Петър и Настрадин Ходж. Да. Намерихте ли? Да, да. А? Да, че да. Да. Намерихте? Да, да. И какво пише вътре? Ама знаете ли какво пише? Хули против майката на Исус и хули против Исус. В устата на Настрадин Ходж. Прочетохте ли ви? Ема не, ама колко пъти ви казвам? Ма разберете. Гавра с майката на Исус. Оригинала не е така. Но сега са го написали тия разбойници. Разбойници са. Гавра с майката на Исус. В устата на Настрадин Ходж. И това децата го купуват. И си го разнасят и го четат. Изгорете я, той е боклук. Изгорете го. Колко пъти му казах на Панчо и на вас ви казвам, това не го, изгорете го това. Ние не знаехме и отиваме там, един парализиран в... Къде беше? Димчо, тук ли си? Кюстендил. И той пади тая книжка и почва да чете. Ау, тая жена. Ама ние не сме знаели. Ама как не сте знаели, бе? Тия неща, като ги внасят там библиотеката, прочетете ги, па тогава ги внасят. Добре. Дай Боже да се махне това, защото Сатана има база там и оттам атакува. По-натам. Още едно видение, за съжаление много неприятно, за Ваня, тук управителката на това храм. В пълен мрак я виждам с ужасена физиономия да падат от главата надолу в бедно. Съжалявам, не знам тук ли е, няма ли е. Тя е категорично против да се използва уредба. Не може да чуваме брат Димитър, ето миналия път опитвахме. Тя абсолютно не желая, ето прибрава уредбата. Как ще чувате, не знам. Молете ли се, правете нещо с нея. Но това е категорично, е против, дига скандали. Панчо, Панчо, стига. Стига по този въпрос, не е така.
остави, не дай да те опращи. Нещата не се явява като разпоредител. Не, аз нищо не казвам, ако искате... Ама как нищо, като говори сега нещо, което не е верно? Тя не е против, аз съм говорил с нея, но трябва да се вземи уредба, която е читава. Хората нищо не чуват от тази уредба. Кажи. Ето го. А ти го, тя не иска тя. Говориш работи, дето не са верни. Защо скат така, бе? Ама не се разправи сега, бе. Ти даваш и сметка какво правиш, момент. Не, защо скат така, бе? Ама нема какво е, тук не е съд, бе. Нема да ви съда. Не е съд, там. Ама сяда и мирувай там. Те не може да се съдаме. Защо скат така, бе? Това е да ги работаме. Така. Друг некой да има некои откровение. Няма, брат Димитър. Не само да кажа още нещо, да благодаря, защото през седмицата беше нападнат имота ми, но не беше ограбен. Само щупиха бравата, благодаря на Бога, че опазва. И че има хора в институциите, две жени ми помогнаха вчера много и съм им много благодарен и онзи ден. Просто им благодаря. Постъпиха като самарянки, без може би дори да знаят, че има Исус Христос. Благодаря. Сега Ваня иска дума. Ела, ела тук, ела, да те чуя. Добре. Ела, бе. Обадя ми с нощи една сестра, която аз не я познавам. Да. А сестра Петя, тази е женена за американец. За кой? Една сестра Петя, така? Ваня, дето живее, ваня ми се друга сестра, която по телефона, аз не я да познавам. Пита, искат да дадат книги, няколко вида са книги, издания там на Петя. Но аз ще казах, брат Петър преди не одобри предишните. И затова те питам, защото тя ще ми се обади да ме пита дали да докара. Не може да даде една книга да я прегледаме и тогава. Защото пращат тук еретически книги и ние се чудиме какво да правим. Те са били няколко вида такива. Еми, трябва да изпрат по една, да ги прегледаме и тогава. Добре, добре. Кажи. Слава на Бог, имах силни болки в краката си, които минаха. Минали път докараха сума книги, като ги четеме вътре, неща, които не са верни. Направо изопачаване на Божието Слово. И по този начин ни вкарват под проклятие, ние като ги държим в домовете си и ги разпространяваме. Що ме противно на Словото, което ще да не го приемай. Ако ни пратят Библии, добре, приемаме. Но такива, нали, философи, какво казали, той какво казал, не ги знаеме какви са. Но да не са Библии издания на еховисти. Да не са Библии издания на еховисти. Да не са Библии, може и Библии са, но ако са на еховистите, не ги искаме. Кажи си страни. Искам да съобщи нещо, което може би повечето от вас знаят, не знам. Четах в Фейсбук преди два дена, че са намерили първото реално доказателство за Библията, за истинността на Библията. В първото истинско голямо. Там, където Библията отбелязва, че Моисей е преминал през Червеното море, морето се е отворило и се е затворило в египетската войска, точно на това место са намерили огромно количество на дъното на морето, огромно количество черепи, снаряжение, колесници. И това е първото доказателство, сигурно, ясно, че Библията говори истина. Така е, сестро, но няма да ги убедиш. Няма да ги убедиш, това е... Защото аз съм ги слушал, че като там имало някакъв пролом или проход и като дошли египтяните на този проход и станало земетресение и те потънали. Не мога да ги убедиш. Паднал един астероид в там Алпите, подскочило там и отишъл в Содом и изгорил града. Ето това си учените. Това учените го твърдат. Ама не са учени. Лъжовна наука. Лъжовна наука. Не сме против науката. Вчера бехме в болницата. Много болни хора. Куцат, патерици, бастуни. Лекарите се стараят. Привързват ги, гипсират ги.
Не сме против болниците, обаче гледам ги и си спомням думите на моя колега дърводелец Абай Георги. Където църквите са празни, там болниците са пълни. Това е положението. България църквите празни, болниците пълни. Това е.